Айде, пак, начало, ново. Готови, старт. Нико да про, Жужа Тънчо, Босбо, Котинци, ти си винаги тука. Трите нулички, здрасти, здрасти. Как сме, хора? Как ми мина понеделника? Един прекрасно гаден ден. Все нещо хубаво трябва да има, нали? Гаден понеделник. Ама си хубаво се пак. Няма друг такъв като него. Босбо, здрасти, здрасти. Окшан, здрасти. Така, да, Нико, днеска виж как сме оцелили точно по това готика. Здрасти на тебе. Как сме такова ли оцелили излизането на бързи яростни трейлера 8. Да, те стана мале-мале. Те ще трябва вече двуцифрени числа да ги пишат, бе, Нико. И точно пускам и Need for Speed. Това е една от игрите, които всъщност може би вдъхновяват филма. Не може би, а за сигурност са ни от това. Как сте? Как ви мина деня, хора? Я разказвайте. Жожо, аз съм добре, благодаря. Понеделник си... Абе, такъв един натоварваш ден, честно казано. Ама, какво да правиш? Трябва да го изтикваш. Всъщност, ако го нямаш понеделника, нямаш да има вторник, сряда, четвъртък, петък, зато и дайте подред да ги махаме. Един по един. Така, първото, което ще направя в случая, искам да сменя цвета, защото нещо тук е хич не ми харесва, какво съм го боядисал. Това моето порченце. Липса ще ни забрави кога бяха стримовете. Свути всяка вечер, бе, пич, без сряда. Всяка вечер, без сряда. О, има нови. Леле, кой си играй да прави, бе? Глей, какви готини такива и някакви. Ще взем тази кола. Ще си взем тази. Мога ли да играя с теб, Окшан? Ами, да. Аз не съм играл с никой, да ти кажа. Но... Ако мога да се намерим в света, тук в света на Need for Speed, иха, две линии просто минаващи през колата. Това какво е? Не е лошо. Не е лошо, ама нещо. Какъв ти адреса ти изпрати един много вонящ шаран за утре? Нико да права, пиши град Сливен центъра, там те все ще ни се обадят. Утре вторник имам 8 часа, много лошо, от който 3 са математика, а пък днес ми мина много скучно цял ден спах в училище. Нормално, Босбо, нормално. Райче, здрасти, добър вечер, да знаеш, вали, скоро ще дойде, защото трябва да пиша 3 страници, преразказ по литература, описание на някоя планета от слънчевата система по човека ти природата, бай-бай. Че много хубаво порченце. Да, годиница е геймърски компютър. Супер готика, браво. Кога ще има Watch Dogs или Beyond Souls? Beyond Souls в събота със сигурност го има. Watch Dogs 2 ще видим, може и още тази вечер да има. Сега Need for Speed по реквест и сетихме така с няколко човека, че всъщност не сме го играли. И затова малко ще поиграем на Need for Speed. Защото от време на време да разбутваме така запрашасалите, Nitro Speed, точно така запрашлясалите игри, малко да ги разбутваме. Sky Master, чо? Бат Герги, пак забравих стрима. И Бат Герги, еми ти си влюбен, шо? Той ще това да крю ли? Не, не е да крю, това е такото. Гле. Прошенцето как от какво? Вари, спечелих 4 лева от лотарията. И дай вълчо! Еми, значи ни... да махам и донейшните, а? Няма вече за кода работим, да има чо. Край, свърши се. Здрасти, между другото. Да, между другото, здрасти. Търся си хубав цвят. И в момента тия ги тегля от интернет. В смисъл, това не са мои. Ами някой си играл да ги прави. Не знам как имат търпението да ги правят тия. О, виж колко хубаво златно е. Винаги съм си мечтал. Дали ще бъде златно? А много ми мръсна колата тя. Как мога да се изчистя? В смисъл, за какво ми е така мръсна? Тя да си кажеш, че... Знам, съм ходил оффроуд. Ама нещо за златното си спомням, че не беше много хубаво. Имаше му нещо на златното после. Бяло прошенце, бяло такова, зеленичко. Я да видим как ще бъде зеленичкото. Не е лошо, ама другото беше златното, бе. Златното беше по-хубаво. Честито, рожден ден 23 декември, вземат 3-4
диска пак може и 5. А Окшан, смисъл за PlayStation 4 ли? Влюбен съм, не мога без тебе, лов моя. много се радвам бе, бат Герги. Мориалчо, взех шапката, много ме радвам, много ми харесва, пък мерси за подарка с нея. Няма проблем, Мориалчо, много се радвам, че ти харесва. Докосна се до, наистина, до неща, които сме ги пипали. Ето, Мориалчо, пипна неща, дето ние сме пипали. Така, не, пак ще има глисти в събота, готика. Влади, нямам търпение да пратя клипче с дрона. Жожо Тънчо, как си, бе? Зами 15, смисъл 15 и това ли? Ами, бат Герги, ние нямаме търпение, наистина. Пак ли няма да я има? Босбо, оставам това решение на ние абсолютно винаги за PlayStation 4. И супер, Окшан. Браво. Чай, че си намеря някаква красива картинка, защото до тук нещо... Айде нещо по-така, е. Нещо задницата да е красива. Зелено ли само ще бъде? Малко тако се, но... Не, да я знам как да го кажа, но... Да ми пипнеш пипаното, точно! Къде е ли? Всички, които... имат такова, примерно... Кой се казваш ти, бе? Как се казваш, уни, бе? Той или уни беше то. Че му забравих името. Инстаграм. Как мога да го забравя, бе, всеки ден ровят с иконката и натискам по 100 пъти на ден. Така, който има Инстаграм, вътре може да намери 3 нови снимки наистина на лимитирана серия гривни, които Ели направи. Това там след една случка, може би знаете, от преди няколко дни. Просто се мотивира и ги направи така с кеф тия неща и така. Искам да крещя, кой ти пролеш час. Дига голям зарбя в камем, че как бе? Добре съм, Джорджа Тънчо, супер. Ами, аз до тук... Той, добре, ама не е оригинално, бе. Той всеки деца вика с една четка за зъби, може ти го бъди. Виж сега, той има някакъв умисъл. Отзади, виж колко хубаво се кръстосва. Това задницата... Добре, знам, че и се казва нещо между другото, като бат Герги. Не, Барт Варнитирт. Добре, то си е също там. Бат Герги. Цвят бат Герги. Това е много екеф, забравих номерацията. Ама те постоянно никой се сменят. Те нон-стоп се сменят, нали знаеш? Exit Garage? Мичи как? Еди Жони каже, че стримгото е почнало, е. Аз ти спаме по дискорда, ти нищо толкова е... Кото толкова е диеш, не знам. А гледаш се скин, където багажника беше... Ники минаш ли? Може, може, Босбо, добра идея, наистина. Ама виж, виж, точно тия линии сега, като ги осветим, ако изобщо можем да ги осветим... Толкова стъмно в тази игра, аз ще си видя ли, ама горе-долу, да бе, добре, окей, ух, чакайте сега да свикна на невероятното управление. А къде е ръчната, бе? Квадратче. Оле, всяка игра с различна ръчна. Добре, виж, смени му са визията, прилича на богати, не знам, ма задника му и на богати. Барт. Илюминат. Аре този цвят, когато да прилича като логото на Коти Прожик. Точно, Нико. Браво. Как го измисли, страхотно наистина. И прилича на етикам, на какво беше то? На... днеска много съм разсеян, бе. Ама вие не виждате и скоростта. Път тая една скорост. Какво да ви показвам? Аре, ще си го отместя. Местя си го, пазете се. Аре. Тука... Буст. Тук е на средата, добре ли съм? Малко ще преча на калника, мога ма удря някой друга скъсана гума и някой тяло гърба. Нищо, тя опашката да ме пази, имам коза на дълга, дебила. Ехи, кома направите вие, направо реклама направихте. Тая кола е яка, затова е кръстена на мене, нали? Ама не, то цвета само бе, бат Гери, не цялата кола е.
Ти му е таковато да ми даде слим пинчера, рунчера, кола, някак си ми справя зестията на закъснение. Ти си едно е багажник. Добре, че колите не се чупят лесно. Ами да, и хубавата новина е, Босбо, че като отидеш, а, тъс ми звъни, дига ми. Най-новата жажда скорост играли. Да, готика най-новата. Дет се пуска сама мигачите. Барт, бат, иллюминат. Най-добре, сложи камерата горе в ляво. Е, горе в ляво. Ти знаеш кучето, той ще ми е изрязано, бе. Бе. А малко ми блече кръкът, караха ме да стъпя на кръчето. Поне сложиха крем и гел. На десния крак хорих Пиргов и станах късничко. Ясно, Жожо, ама всичко е наред, предполагам. Виж кучо. Нико, виж кучо кафе е такоз, бе. Той е изрязан, бе. Аз как ще седя във въздуха, ли? Тук върху колата ще седя. Ей, къде са качих на капака, е? Ама има нещо красиво в това да съм на капака отгоре. Ако можеш и горе-долу да сидя, я чакайте. По-леко ще пада. Ох, че не мога карам, бе. Не мога карам хеми да атакувам. Това е добра идея да съм горе на капака. Е, обикновено там седят кученцата. Че са базика ми, ама... Чай, всъщност, аз ако се направя на едно мънинко кученци, ето ако с мъничко, колко съм малко, все едно, че се показвам от прозореца, ето така. Ехо, виждате. Така. Прожавайте си нещо, няма да се сбъдне, ако лайкните, ширните, получите 5 лет за Коледа. Само 5 лет за Коледа. Да, всичко е наред, ходя с... Окей, Жожи, вярвам, че всичко ще се оправи. Аз ще се возя малко отзаде. Добър вечер, мистър Кинг. Добър вечер. Добър вечер. Остави го на спойлера. Ама аз трябва динамично да се свалям и намалям, бе. Виж сега, как всяка вечер размислям по някоя такова, бе. Как ми хрумнато и нещо да се сложа на спойлера. Право, аз се очудвам. Много си готин. Елалко, такова съм, такова. Ами то са мандрахерца, кучето е то в багажника, ако стоиш едно куче, де-факто, те ще са мандрахерца, наистина. Аре, като детско си, бе. Набрал. Така нито мен ще изпуснете, нито колата, па то... Спор до кой има да изпускате на колата, де, аз... Не мога карам тук да си игра, а после GTA 5, Окшанчо, тото и деца, ика... И ние ни го займи. Need for Speed Most Wanted двойката, която има вградено куче. А, на което са мандрахерца наляво надясно, да. Ей, става и за емблема, знаеш. Ако се направя още по-малък, значи от типа на... Ей, толкова. Топа е, че не мога ма видите, бе. Аз после ще моля да се хвана и... Мале, всякакъв риск поимам. Мога цял живот да съм такъв мънчък. Ето, кола, куче! Сетих се за SpongeBob и по-точно Планктон. Ето това е кола марка куче, ама не ми стана работата. Не, това с марка много. не става. Не, аз отивах в Ауспуха, не, там нищо. И сега ако мога се хвана, не мога се хвана. А, хванах се. Добре. Айде. Ето гаде, че съм едно малко по-голям кученци. То пък... Който и с телефон, кой знае сигурно набрал слупа ма търси по екрана. Служи си на пътя. А, да се блъскам ли? Не ми стана работата. Аз да взема да видя какви работи отключихме сега ние с този момичен седият ни се обади. Айде да видим. Телепортите ще направим. Последната окшанчо, последната 2015, всъщност последния Need for Speed, който е излизал някога. Ала направих си Инстаграм специално да видя гривните. Мориалчо, супер, благодаря ти. Ако дадеш по едно сърце, ще направя сърцето ти ще стане още по-голямо. Всичко наред, хоря с Бустон. Да, 100%. Нали, Жожо Тънчо? Искаш да кажеш, че 100% ползваш лупа, за да ме гледаш? Старт ивент, да. Как е пепката, здрасти и... Благодаря ти, че питаш. Добре, смей ми се тука с кучо. Оголимявам се, смалявам се. Чай, какво прави? Чекпоинт. В момента трябва да мина чекпоинтовете, че хора... И...
Да, мога да чета. Вари, когато беше на багажника колата, изгледаше се едно куче, караше кола, наобратно се плееше. Тото има ли сега? Добре, баш на Иванта. Ай, ай, после, после. На Need for Speed 2015 играе на PlayStation 4. Сори, че играе малко аматьорски, ама играта, който е играл, знае как се управлява в началото. Аз, в принцип, играя повечко на Drive Club и там управлението е мега реалистично. Нали? Това, тъй като карам истинска кола, наистина, вярвайте ми, Drive Club, дори с джойстик се усеща колата истинска. Питър Чо, Цветанчо, ей сега, хора! А сега скоро ще се буторясам някъде. Чел му, тъй, че няма проблем. Ще прочита някой друг коментар. Тъй, че молете се да се изпрочите някъде. Е, сега особено, защото включих нитрото с 370. Това Порше много хора го подценяват, всъщност... Ето. Да, и аз го подценявам. Оле, бе, инзаргай, не обявам бялото, скай, мастер Чо, нали точно ти обяснявам няколко пъти, бе. Който е стел, те търси супа, да, да, Жоже Танчо. Аз принципно обичам фотографията, Жоже, скай, мастер Чо. Днеска ще ви бъркам всичко. Васко! Охо! Васко! Добър вечер! Васко! Васко! Благодаря за отговора, за съжаление нямам за не искам да ви лъжа. Ами не, то по принцип няма нужда да ни лъжиш. Ни това го разбираме с три въпроса точно. Но няма проблем, виж, ние сме стигнали до тези изводи. Па и има и нещо друго. Нашата аудитория е толкова яка, че няма нужда от модератори. И всеки мисля, че от вас ще се съгласи. Няма смисъл да се караме взаимно. Ещо, обърка името, то не е само PlayStation 4, а PlayStation 4 Pro. Да, да, никой. Днеска съм много така, да. България, караш така, ще стане това, което стана преди малко, ще се преобърнеш или най-малкото ще губят 4000. Е, да, абсолютно. Колко строя играта? Ами, аз се взех спринта, взех я на някъде към 50 лева ли беше играта. А между другото не е лошо, ама управлението малко, управлението. Ай се караме на пук, нали? Прав си пепката. Колко стори това Порше? О, Поршето е това. XDia Pro, здрасти. Поршето е скъпичко, значи аз трябваше да продам една друга кола. Оф, обаче аз не можах да го мина, хора. Значи, аре сега наистина, сега като го почна... Който иска Watch Dogs, да спавим Watch Dogs. Трите налички ще може да я пуснем после. Нека малко да разбутваме някакви игри, за които сме давали пари. Наистина ние 99% от нашите игри са закупени. Обяснявал съм, че не закупувам игри, които са морално устарели, защото производителя на играта според мен вече достатъчно си изял пари. Не говоря, нали, за някакви хитови там да ги изтегляш. Мисля, че... всеки се съгласи с мене. Що ми там да не бара цуля? Ти си моят любим стример, Свути. Много се радвам, благодаря ти, че го казваш. Ако България кара да гадиш, без части само дубките, камо ли се блъсне. Аз ако въобще съм в България с тази кола, тя първо няма да пренощува навънка, значи тя няма да я има на страната, не мога да я карам. Така че изобщо не дейте преди сметка дали ще се блъсна, защото няма. Тут няма имам кола. Ако случайно някой се излъжи да ми остави, нали, за през нощта, защото това са много часове навън. Пределно много пъти могат да я разфасоват, пребоедисат и обиколи три страни за една вечер. Нали, три държави да мине. Случайно дед вика Sky Master, че после на петия метър в някой дупка ще се изпущи някой гума и тя ще се разгуби цялата, защото те са правени там от въздух там, нали. Нямам търпение за дрона, бат Герги. Напира. Искаме Еле! Васко, и аз много ще се радвам, ако Ели такова, обаче тя наистина си прави някакви такива неща. Смисъл, гривничките, които направи, тия спешъл гривничките за Коти Project, защото тя си прави такива неща. Тя между другото прави и много други неща, но тези са специализирани и затова ви ги показваме на вас, смисъл такъв, но тя прави и създава много такива неща. Всъщност това е нейното нещо, което я привлича и се отдава най-добре и така. Но иначе цялата идея, нали, за стриминга беше, защото тя играе много забавно и аз викам, ти си перфектният човек, нали,
за това нещо, защото... Нали, като я видя само как държи джойстика и вече аз ми става смешно, нали? Смешно, готино, нали? Забавно, не че смешно, нали, като смешно. Успях ли? А? Май успях! Няма значение, първо, второ, трето, дай на десето, с колко оборота можеш да дрифтираш. Цетанчо, абе, тука не мога да ти кажа, аз писах селени работи. А, добре за това е. Е, ми заговори. А, защо няма катаджията си игра? Файлят. Е, стига, бе, ви, кой искате да правя аз, бе? Да са... Е, не. Ви, тия сме се подиграват. Чакай, точно има чекче, бе. Харт. Ими, да, то има и такос. Ченгел. Ама, оу, аз съм го минал, бе. Нали като има ченгел, значи, че съм го минал. Кво значи с ченгела? Значи, абсолютно всичко в магазина, изключим техниката и... Яй. А, Васко, всичко, което изглежда хендмейд, да, смисъл, шапка, всичките гривни, всичките там илюминатски работи, всичко е ли си го прави? Илюминатските пирамиди, между другото, да снятне представа за какво нещо става въпрос. Какво лени, изпичане на 2-3 етапа. Ние видях дроне, камера на живо. Ами, те са хубави тия SkyMaster, че обаче проблема е сигнала на Wi-Fi, че не е много голям. Това не е, Влади Ярославчо, кой си? Аз съм бе. Ама аз защо минавам мисии, които съм ги минал, не мога да разбера. Дайте някоя друга мисия да минем, дето не съм минал. Много хитро звучи. А, то си има иконка на... Да не казвам на кво. Добре, къде са ми мисиите? Войто и сега. Той нали съм го такова минал? Дай ти ми искам друга мисия. Явам, ти кой имаш? Не, нищо нямаш. Коя игра е най-яка сфера? Need for Speed, The Crew, Drive Club, Project Cars. Ами, Drive Club, Project Cars, Need for Speed. Виж сега, дърта, аз рали дърта, тройката много ни е харесвана. Искам да кажа, че тази вечер няма да е на стрим. Май стрим, защото съм изморен, излез на средата на стрима. Ясно, Зито, окей. Имам дрон, но е толкова дребен, че не видим. Босбо, смисъл колкото това ли? Е, имахте една плочка за банята в магазина. Васко, що е, трябва ти плочка ли, бе? Не мога да разбира тая какво иска. Защо иска пак да го минавам? Какво искаш, ма? Ти кво? Втори ченгел ли искаш? Ема едно време едно куче на име Влади. То карало едно Порше с черен цвят, но по едно време забодорясал в едно дърво и казал, защо което е толкова готина? Други игри ще има ли? Цетанчо? Би може и да има. Да. Мартин? На първо място! Мартине, как си карал тука, бе? Пак си карал лудо. Или е талант. Още ли правят на... Не, частите се осигуряват, бат Гергит. Отколкото знам, частите осигуряват и така. Така ли иначе ще ти пиша със сигурност, когато има някакви новини, но... По-добре е да станем хората на спокойствие да се действат. Поне аз, моята практика така е... Установила, защото той едно нещо като се случи, се случва, а пък иначе като го ходиш, буташ и накрая, нали знаеш какво става. Толкова е са, че живям Садур. Аз преди малко бях на колата, ма значи аз тук да взимам се пускам нитрото, бе, да карам с 500. Стига, бе, значи не трябва да се блъскам, може би, бе. Като се блъскам, бавя ли са, бе? Не би трябвало, не е логично. Няма логика нещо. Оф, тъс линия, какво ми е мъндър херците наляво надясно? Абе, направи една голяма линия, поне да мога да оцелвам, бе. Не, наистина, гледай сега, някакви завойченца ми направили там, аз колкото да... Да, то точно те.
Юлианчо, задра най-после дойде на стрими на фаса. Юлианчо, харесва ли ти или не ти харесва? Дай газ, дай газ, че се изложим пак. Дай, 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 бързо, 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 бързо. Няма време. Аре. Тука. А, стига, не трябва да правиш повече една минута, не трябва да се пускаш по този начин, губиш време. Знам бе, мистър Кингве, ама нали знаеш това на фаса? Не мога му свикна, бе, хора, не мога му свикна, бе. Къде под една минута ли, че аз правя? Аз правя, ние под една 36. Оле, чайто и няма ли такос? Финишът? Ама... Ама този път нещо друго ми дава, сакаш. Тъй. Утре може да не съм на стрима, имам класно се раба, има други ден. Да, Русалчо, ти ако дойдеш направо, ще ти спрем тока. Нали знаеш? От IP-то ще ти спрем бушона, ще го развъртим механичния бушон с нещо. С на такова. Черен Мангал! Сега, фри ли е? Кой бе? Черен Мангал, добър вечер! Не е фри тая. Не е три, е фри. Три. Бам, на един френд пускал... Ако? Като ми с новия компютър, първото нещо, което ще направя да гледам стрима, като ти прожи котика. Добре, благодаря. Не пуши, суши, вредно е. За последно са пробвам с тази мисия и ще карам много културно и много хубаво. Ох. Ето, почва се. Абе, аз да не съм направил нещо дрифт миф на... И аз не я погледнах тая кола. Не бе, това няма нищо общо с драйв клуб бе, хора. Няма нищо общо бе. Не знам, според вас следваща Need for Speed ще има ли? Какво ви е мнението? Личното мнение. Аз съм имал привилегията да играя на почти всички Need for Speed. И за съжаление това не е една от най-силните, т.е. даже бих казал не е силна версия. Има нещо нередно в управлението при тази игра. Имам чувство, че колата е на някакви магнити отдолу. Много странно ми се движи. Защо обърка кучо пътя? Ама може ли да ми кажеш защо обърка кучо пътя? Похваля... Ичко ме боли. Васко, тъй ли? Махнаха разработчици, не знам защо. Махнаха? Ко? Истинският живот, дигиталния съм... Аз в истинския живот и в дигиталния съм добър в дрифтовете. Супер, според мен има сигурно след 2-3 години. Здрасти, Мими! Здрасти, как сме? Кой да мисли за последването на моя канал? Калфан за ракия. Следващата едва ли скоро? Я чакай, Вари, копира физи... Шаха, не те, какво? Едни скачиха на играта. Кое качиха на играта, бе, Юлианчо? Аз изобщо други... Не, изобщо даже не съм гледал. Нищо не съм гледал, между другото, на това. Аз нямам време, даже аз днеска... Всъщност парадокс е, че въобще карам, защото бях през цялото време в колата си. Почти цял ден. Беше свързано така. Абе, гледай, като не съм на мисия, гледай какво хубаво си карам, бе, с 300, 400, 500 км в час си минавам уличките, няма проблеми. Особено с 500, еш. Гледай сега какъв дрифт правя. А пък като и на мисия направо, имам чувство, че нарочно там натискам всички други бутони, никой трябва. Има ли first person? Ами... Сега ще покажа какви person има, по принцип. Аз се връщам във втория стрим, бебе, Паско, само да ти кажа, че по принцип има промяна в това и няма втори стримове. Съжалявам, нали, ама... Няма.
Или не кажа, че си на дискотека днес, нали се писахме. Добър вечер, комбайна, как си? От няколко дни не съм идвал. Комбайнче, ти сигурно жениш сега всичкото там. Спаси ме, страда късно по-български. Това е first person, всъщност ето ги камерите на Need for Speed. Можеш да караш така, така, така. Има една интерактивна камера, която не знам точно коя е. А, е тази. Дето слизаш долу до гумата направо. Сори, че не пише, а няма проблеми, Жоржа Танчо. Само ако ти на кеф. Ще има още една NFS, която мисля, че ще излезе 2017 и мисля, че се казва Need for Speed Underground 3. А, викаш стара слава на това пак да изкарат. Тука, що ми се стори, че видях някакво състезание? Я да видим. Па, ние сме много добри на състезанията. Чакай, ти пичо, не мога да чета сега. Но, time set. Хо? Абе, я... Я си гледайте на работа. Значи аз, като не ми поставят това условието да правя някакви дрифтове, си правя супер дрифтове. Е, почти. А пък като ми кажат, направо става... Няма тужане. Няма тужане. А, лайк да пита сина си Гоше. А, кой? Моето потешно. Айде. Аха. А, значи ще видим още час, Васко. Така, Гоше, какъв искаш да станеш като пораснеш голям? Искам да стана куче. Защо искаш да си куче, Гошо? За да стримвам. Аз си го измисли, казва Босбо. А по едно време наистина ме заблуди, че това е вид. И виж какъв хубав дрифт, без изпочтяване. Абе, май не са, бе. Тоест пък, що карав насрещно? Яко. Значи нещо, което не ми харесва в тая игра, че постоянно е нощ и постоянно вали дъжд. Ей, това малко не ми харесва. Само прошето ли ти е? Не, искаш ли да видиш и другите коли? Това е много хубава идея, благодаря ти. Jump to garage. Е, сега ще покажем всички коли. Ти умно, ти ще се справи добре. Мими, интересно говориш. А, никой ли не ме вижда къв съм мънчък и съм по средата, бе? Ари, махни музиката, за да няма копирайт от YouTube. Абе, аз никога, ако забелязваш, гледам да говоря много, да не ми спира балалайката, че точно да не стане това. Ама да видим, ще експериментираме. Имам едно BMW, всъщност аз колко пари имам тук в играта, я да видим. Да купим кола. Охо, имаме 69 000. Чето нищо, никакви пари нямаме. Никому може да си купим нищо. Е, ничи нищо, де. Пак нещо може да вземем някой. Ето и. Който и. Шевролет Камаро. Ама аз искам нещо е тако, ето и. Ето и 200 бона, ама де 200 бона. Погледам, ако цъкаш днес Skywatch Dogs 2. Трети нулички смисъл. Автоматъра са златни ръци. Знаете, че ръцна, зито, ти ли бе? Литъл Трол, добър вечер. Майка пита сина си, Петьо. Искаш да станеш... А, какъв искаш да станеш като пораснеш котка? Защо искаш да котка да съм еластична в леглото, а кучетата да стримват капа? Меч... И като без меч, без жадал, само че без меч. Жадай, жадай. Васко, какво стана нещо обърна такова? О, да, между другото е това BMW. Мен по-ме кефи от това. Много повече ме кефи от Прошето. Странно, любимата ми марка е Проше, ама... Защо змиите никога не хапят тъщите? Страй ги да не се отровят. Купи си Ford Mustang, много е готин, казва Нико. Искам да си купиш каручка LED, каруцаро с два коня. А проблема е, когато имате примерно 69 000 и купите 69 000 кола, после колата става за нищо, тя вари като трабанче. Защото ви трябват апгрейди. И в случая
е хубаво. Те, на здрави, е хубаво, като имате примерно 69 000, да не си купувате за 69 000, ами нещо по-евтиничко. Че да имате за апгрейди. Това BMW е много яко. Оле. Чакай малко да свикна, бе. Как? Какво ми свириш, бе? Ако знаеш, отди идвам. А, то си излезе от... От второстепенна уличка излезе, бе. Ай, гле, колко красиво се ударих. Аз ходих при Фик и той каза, че иска и те да ви да търси. Продай прошето и го купи. Кое да продам прошето? За кое? Български разбирай, бе, иди пробива. Изпущах се. Вляди, вляди, имам 4 по математика. Ало, бат Герги. Колко е 2 плюс 2? Вали е дрифтър, така викат на село. Апа. Защо имам? Абе, какво искаш от мене, бе? Ти са блъсна в мене, бе, човек. Той как се гледа назаден, бе? Нямам назаден. О, това не беше ли път, бе? Не, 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 това беше стена. Тъпо нема, буркаш се. Аз тъпо ми не буркаш се. Кво? Кво са обиждате, ей? Той някакви снимки си правя аз, селфита. Снапчот. Аплоудят ли? Ма, аз не съм искал. Кво? Що качвам снимки? Къде ги качвам, бе? Които е? Добре, разбрахме, че той вади картата. Не мога да се обърнеш назад. А, стига, бе. Не мога да повярвам това. Ей, така, няма ли да ми е по-добре? И няма свирки! Стига, бе, кова е тази игра без свирки, бе, човек? Как ще свира? А, то така май по-добре, бе. 2 плюс 2 равна 6, защото днес жени плюс 2 мъже равна 2 деца, понякога и повече, казва бат Герги, правилно. Ти тъпо, тъпо, неумно. Ти тъпо, тъпо, неумно. Хубави, хубави изводи. Охо, Влади, помниш ли раб битките между мене и Гошо? Да, е, помни ги, бе. Ама Гошо дали ги помни е по-интересният въпрос. Което е 220 или 170... ама нямам да имам толкова с пари, бе. И купи, уверявам, е много добър. Карал съм го него, дори 5-та е най-добра кола, въпреки че не е много скъпа. Еми, то трябва да поискарваме паричка. Чай да пробвам са. Ох. Иначе, харесва ли BMW-то? Мен е много. Всъщност това беше... Това беше бонуса... Значи имаше за 40 лева, имаше за 50 лева, BMW-то беше... Това и на всичко по 10% отстъпка вътре в магазина, което всъщност много ми помогна, защото всичко, което си купувах всъщност е малко по-евтино. Колкото да е, си е доста сяпрено, тая няма да е 69 000, ми е с още 7 000 отгоре. Служи, какво? И, ако, и... Моя, обърнеш назад, цел 3. Няма, ето е, натискам, бе. Освен снимки да качвам. Мога да предложа рейс. Ела, тук е. Искам да ти предложа рейс. Ти човек ли си или друг? Оф, защо ли се надбягвам? Аз тъй се изплющях там. Какво, какво? Днеска негър убил, утре цигара може да запали.
Лост, естествено, аз не гледам изобщо играта. А ти имаш пари да си купиш и да си апдейтнеш малко Ford Mustang-а. Ема, виж сега, никога, аз поршенцето не мога продам, той ми е любимата, това. 69, ага. Рил виц, абе Тоша, що пиеш тъз вода? Мама ми забрани ракията. Госпожата ме пита, ти въобще знаеш ли колко една плесна аз говорих? Три? То си е верен отговора. Е, де ще дойде днес? Божа работа, трите нулички. Никой не мога каже. Дори и тя. А колко лева? Little Trollcho беше на 760 и нещо прото. В първия ден на излизането. Сега ще ви покажа другата кола, която всъщност се подаряват на всеки един, който играе. Секта ви е Звенци, Венци, Павел. Ехо, здрасти, о, Питионче, здрасти, извинявай, ако не съм ти прочел. Служи ми ранг, точка. Ооо, верно. А, да е Вълчо, котинци, тука ли сте? Може ли насече една точка да насложим? Една точка на челото. Да го направим индийка. Господи, как сте? Ядох много шоколад и избеснявам като яда шоколад. Да, ти се напушваш от той мими, от кове що? Кой имаше в шоколада, бе? Какао? Гледам тази... На тази може да се обърнеш назад. Ами, сигурно може, ама то аз не намерих. Може би с тъчкрина, виж. Взми се една жигула. Васко, много хубав избор. Ама нищо не трябва да продаваш, бе. Просто купи Ford Mustang, ще ти хареса. Ема... Виж сега, аз искам нещо по-така, бе. Сега как да му свирна? Не мога. Е, зато и трябва да слагат свирки в тези игри. Ама няма кой да ги научи. 69. Какво правиш? Питиончо ми? Това, вари очила носиш ли? Не, Ники, нямам нужда от очила. Случи се дъната платка изгоря. На кой ми изгоря дъната платка, бе? Що ти изгоря? Добре, да купя PlayStation 4 Slim, 600 лева. А Little Troll? Чисто нов ли? Ако е чисто нов, отлично. Това ми е колата, която... Не, това е менюто тук. Ако щеш ми вярвай... Няма как да се обърна назад. Освен да си правя безкрайни снимки, друго не мога да правя тук. Кръгче, хикса е газ, кръгчето видимо нищо не прави, триъгълника сменя камери, лява гъба натискам. Искаш да кажеш, трябва да... Оф, гъбата трябва да таковам. Оле, що тъй сте го измислили, бе? Трябва да има свирки в игрите. Watch Dogs. Сега така... Никой да пробваме, може да обръщаме на Watch Dogs. Аз съм тук, имам една мисия, която всъщност не мога да... Аз съм и минал, виж има ченгел зелен, пак това ми казва, нали такова. Мъче вкус на кафе какао. Вкуса има повече вкус на кафе какао. Ага, може, може. Готика. И сега. Всички бетони. Да, намерихме го, Кшанчо. Благодаря ти. Нали жените са повече от мъжете? Пак не мога да намеря една свободна. Ай, кажи ми как става тази работа. Бе, те са крият, бе. Заключват се в мазето и не са дават. Нали? Ей, мими да ти каже. Игра без свирка не игра. Влади вече на семи. Да, много хубаво се трепеш. Много бързо кола. Иначе, прошенцето е готино. Кажи нещо, че амрях от скука. Казва мими. И мими, тай ли, намеци ли правиш? А вари май се бъгна играта, някой бе заснил видео за този бъг. Това ли? Ми да, виж, аз имам, минал съм го, виж, минал съм я. И то ми дава това. Аз помням, че това съм го играл и съм го минал. Сега това, че не мога го мина, то е друг въпрос, нали? Ама... Ми да, бъгната е. Край, бъгната. Що ме бъгната? Айде, дойжени. Шегувам се. Малко ще поиграем и... отпускащ Watch Dogs. Той винаги помага на игрите. Сега, защо не играя на GTA от известно време? Първо,
честно казано, малко ми омръзна. И втората причина е, защото наистина купуваме много игри. Знаете, че игрите са една игра за PlayStation. Когато е нова, е от типа на 120 лева. Здрасти, Коко! Атрохшо! Откажа ми отгоре вчера налично! Атрохшо, не съм имал време, пичи. Днеска не съм си бил въобще вкъщи. Наистина, днеска ще ти отговоря. Това трябва да прави свирка. С стария ми LG компютър. Ей, разкриха, ама то мазето много хубаво има Wi-Fi. Wi-Fi. Аре, аз домъкна до тука. Чай ти малко да са... Къде отиди? Не бе, трябваше кучето да си фана, аз фанах това, ушите му. Добре. Само да сменя заглавието, хора. Защото не върви на Need for Speed Watch Dogs 2. Айде, Watch Dogs 2. Зито? Тук ли си, Зито? Кажи да. Кажи да, за да ти сложа това. Ето, Зито, ти каза, че искаш твоите 3 донейшена. Да ти сложим един месец. Айде, имаш. Честито. Така. Factory Man, добър вечер. Здрасти, благодаря ти. Бай бай, Влади. Трите нулички, бай бай. Гошо, здрасти, Гоши. Крак не еш да ги прикачиш на конзолата, Zip Driver и да може, аз не би го направил, пич. Все пак, няма да ми ходи като стример. Не дей да изпълним трета световна, те решават, че ядрена бомба. Така, брат, не се опаквам, търсете, те не намерете. Ние нямаме, Зито, готов си. Коста, Ватко, Стокиджа, Стокич. Коста, ще играем и... Гледай си кучета. Гледай си двете кучета. Гледай ти каква гледка, бе. Абе, имам някаква текуща мисия, имаме ли? Нямаме текуща мисия. А, какво е това? А, имаме. Имаме някаква мисия. Окей. Тракнали сме. Ми да се намерим кола и да пътуваме. И че хубава гледка. Няма малко да се полюбуваме на гледката. Как си, Вари? Гоше, благодаря ти. Много се радвам. Много се радвам да те видя. Дръцен, ще поръчвам компа така. Ами супер, супер избор. А трохчо, много се радвам, че на ипетицата скочи. Чърда, да Гоше, да жив и здрав. Гоше, ниска ли един, бе? Ниска ли един, бе? А ниска ли, бе? Чърда, да си жив и здрав, бастун, много. Жив и здрав да си, Гоше. Много, много жени, много момичета. Абе, да си жив и здрав, с две думи. Всички мечти да ти са сбъднат и да бъдеш все така отговорен, готин, изобщо всичко най-най наистина, Гоше, от сърце ти го пожелавам. Извинявай, че в първи момент и аз, защото не знам коя дата сме, и ти каза наистина, ама то кучо, остави го кучо, ела тук ме. Я, ето, тъс кола, Гоше, тъс кола открадвам за тебе, да знаеш. И електрическа. Мерси, Влади. Сони Хейкс, добър вечер. Онлайн ще има снайпер, вие с бегачи. След стрима може да влезнеш, ако не сега. Окшан след стрима, за съжаление, ме чакат други задължения. Искаме се хора, ама... Вижте сега, може да е електричка, ама вижте кой има. Има свирка. Бастун да жив здрав, май бе на джапанките. Фуерверки искаш ли? Пумба, жив здрав да не слагаш банове на мен. Пумбичка, той Гошо има рожден ден, бе. Пумбичка. Но съм рожден, бе. Бат Герги. Тихо се. Добре, защо са бл... Тъс, кола ни ми харесва. Направо ще изляза от нея, аз те и правя. Е, ти знаеш, че тос хубав, ама е тос по-хубав. Дай.
Ти вече ти ясно какво ще стане сега. Нали правилната посока хванах? Не. Та порасна да ви веднъж, но мази на пари. Та човек да не обърка. Нали? Представи си, представи си фойерверки. Ярославчо, ние като ти направихме торта за твой рожден ден, ти представяш ли си? Ние направихме ли торта? Вари, тъс кола много леко върви се, едно караш въздуха, бе. Ами тя електрическа, зато я махнах. Тя някаква, някаква така. То няма двигател, бе, Соник. Те електрическите... Аз не знам... любимото ми бушче. Край. Че хубаво паркирах. Ето това е най-доброто бушче. Значи, ако някога, нали, се вземете тая игра, това бушче задължително да си го... вземете от някъде си. Не знам откъде. Но е мега готино. Защо карам като... такова зове? Пускайте пиратките. Да, е, Батгер ги въди, аз имам такос. Кой Гошо? Жажатънчо Гошо... Гошо с меча. Гошо с зеления меч нагоре, дед му. Ще има бой. Как си спрял ти този мотор, бе? Що не го спря на средата на пътя, бе? Па аз толкова скултурно си карам, как може да се... въобще да катастрофирам и не знам. Ей, как обичам да свира с клаксон, наистина. Пиратки, бум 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 пър. А, Помбичка, ти викаш, зе играта, зе това. Я кажи, Сега отидох до кухнята да се сипя и да пия и видях по телевизора дават някакъв филм, който се казва Мъжът без... Накратко се казва Жена. Така ли? Вари, ще ходя да ям и ще се върна. Окей, Sonic X, да ти е вкусно. Ако не е тайна, сподели кого ще ядеш. Вари, заради плутония, сега съм зелен и ми е лошо. И Бат Герги, искаш ли утре? Искате ли утре малко на Man's Sky? Наистина да се направим интересна. Малко мога да го ударим на турски сериал, ама трябва да си носим плутони наистина. А, това прозвуча грешно, Гошо с меча нагоре. Ми, виж се меча нагоре, бе. Не надолу. А той на котенци. Е, котенци ти налюжиш момиче, бе, що ти и меча нагоре. Що и защо имаш меч? Ола, неговия зелен меча нагоре прозвуча грешно. Да, ама сега като чуеш и за котенци след малко. Значи много хубаво бушче, ама... А, вижте тук, дето аз ги сложих тия, помните ли? В предния път, там където ни хоснаха много хора. Ще ям яйца на очи. Ето тук, не са виждал, да бе, то са виждал от къде ли не. Ребют, дадът, да десек, не знам си кой, за кого ги лепих тези тапети там, не знам. Оф. Значи много хубаво бушче, ама много гадно се кара. Ще ям, окей, Sonic X, да ти вкусно. И аз така ги обичам. Къде е Ели? Ели в момента прави гривнички. Гривничките, които може да ги видите в нашия инстаграм. Тя е изненадващо така. И мен ме изненада, между другото, но... Там след една сучка просто така се мотивира да направи нещо, което наистина иска. А не нещо, което, нали, беше задължено да прави и така. Пържи картофки. Оооо, Жожо е тънчо. Направо ти завиждам. С сиренци ли бяха? Да, помня, казва. Смъкнах си... смъкнах си това, бе. Аз съвсем го разгубих. Значи, много хубаво бушчи, ама друга работа си и той, бе. Друга работа си и буса. Ела, що ме ожули, бе? Бос Бол, плей хост, благодаря ти много. Да, аз те ударих, да, наистина много съжалявам. Пич, сега ще открадна колата на всичкото отгоре. А изморил съм 3 часа стрим, няма да идвам... имам 2 стрима. И ти ли с 2, бе? Малко. Малко сиренци. Аре, аз не помня торта, дали имаше на моя рожден ден? Май извадих една отдолу, бе. Не вадих ли една отдолу? Бустунинг, че как? Тук много обичат да правят... Абе, я си гледайте работа, аз ще мина на червен стоп.
И голям, голям пътуване. Зито, благодаря ти за хоста, бе, Зито. И Зито ма хоства, бе. Их, че хубав. Тук много хубав дрифт са прави. Абе, тъс. Голям път, тая мисия трябваше да пътуваме. Къв завой сега ще взима. Ще го взима. А, много ми харесва, че тия сега, виж, пак ви го обяснявам, нали, вие го знаете повечето, ама слизат, нали, след катастрофата. Де хукна, ма? Ама, оу, остави си колата, бе. Та тая се оплаши. Извинявам се, жено. Чай ти зареди телефона с вирус. Вари, много искам клип, който Ели показва как прави или Иллюминати, защото ми става много интересно. Днес кака пеква по много наведнъж. Да, да, ми бат Герги, да. А, не, виж, оплашила се. Виж, тая помни. Тая си помни. Кво направи, ма? Тая помни колата си. И си влезе в нейната кола. А, цял един човек, ома е този хост на Зито. И че, как сега, бе? О, сега видях новите гривни мега яки се казва Бат Герги. И имаше месце. А, какво месце, Жожо? А, тук направо. Жожи, ще дойм някак път на гости за пържени картофи с малко сиренци и месце, не знае ни от какво. Сега, вижте как се спира, паркира бус. Значи, влизаш е така, тук близо. Апа, глеждан се изпущиш от дирека. Даваш назаден. Павелчо? Ко стана е Павелчо? Кой има ми? О, Милинче! Милинче, Милинче! А, Ярославчо, има. Ели се мотивира за... мога ви кажа, защото тя тия неща обикновено ги мисли така, обаче тая гривна за толкова отрицателно време направи. Викам, бе, човек ти направо, защото тя от години ги прави тия неща, наистина от много години. Влади. Павелчо, здрасти. Ой, ти имаш Watch Dogs 2, бе. И ти я играеш, бе. Чакай малко. Къде си ти, бе? Ами сега ти влизам в сесията, ето ме мене. Виж ме, ето ме. А, стига е, за първи път! За първи път в историята! Чакай малко. Ко се чува там, ме? Брат ти ли? А, Павелчо, брат ти ли? Чи, каква кола имаш? А, Павел, кога купи ти играта? Кога направи ти такова си? И какви са тия подсветки под гумите ти, бе? А, ти готиното. Аз, в принцип, тук имам мисия, ама... Искаш ли да ходим на някаква обща мисия? Не може, заключил си колата. Не мога вляза вътре. Задара е, вече ме забрави. Милинче, здрасти, здрасти. Казах здрасти, ти не чули? Аз казах, бе. Идвайте, казва Жожо е тънчо. Ама месцето, кажи какво е. Не мога. Ей, сега идвам. А, окей. Какво видя, е? Павелчо? Ние ще гони параноята, май, а? Аз сега тук имам мисийка отгоре. Disconnect. Disconnect from online session. Какво? Не, защо ще са диск... Какво е? Мога да са дисконектна? Милинчето е тук, Влади. Да, добър вечер, Милинче. Ало. Спринта? А, да, тук съм. Бита кога от кога играя, ми от месеца към 4 часа. И от 4 часа насам имаш и собствена кола. А, тая кола не е моя. Ти по принцип имаш коли, ако си стеглиш едно приложение на телефона.
Сериозно ли? Да, аз по принцип имам само една кола, която е безплатна, един GP и един пикап. Кое? Драйв? ESF ли? Драйвър? А, не, не. Казва се Car on Demand. Е, ти ги наемаш теста, е ли? Ами не, те си твои. Е, това е моята кола, по принцип. Мхм. Айде, купувам си приложението. $5 ще дам. Да, ще похарчиш $5. Яко. Ай, хора, жили сте в чата, е. Спринта не е пич. А, за събота, да, защото играем само с събчетата. Абе, стрима нещо, ком стана, е. Жоржо Тънчо, кажи нещо бало в долния чат, бе. Ай... Появи ли ми са... И то би трябвало да ти раде тази кола безплатно. О, Влади, не, а, не. А, ви просто неделник така, неделник. Хеви. О, имам и хевита. А, те явно са за отключване. Аха. Да, да, ти си ги купуваш с пари. С от играта. Елек Моторс. А, она е от мисиите ми е отключена. Еми, браво, викай си я и да я караме. Да, тази дето казваш. Аз ще си викна моята кола, която съм ми отключил млеко и аз съм си купил. Ей, браво бе. Чакай, сега ще си викна една кола, която не съм си я купувал и кара се каже, съм си я спечелил. О, тя къде е? Поръчах се. Значи то това като механика на GTA-ката, а? Да, и то ти се появява едно зелено на мапа, ела, я влезни в колата да вземем твоите, да вземем моите и да вземем твоите. Ами тя моите дойде май, бе. Не, тя, виж, трябва да на мапа ти се показва едно зелено. Ми, къде ми то? Ами, аз ще идвам да си взема моите кола и качвай се ти, ако искаш. Ами, тя не трябваше ли да дойде до сега? Е, тя не идва при тебе, тя идва някъде, то ти е зелено на мапа и ти трябва да ходиш да се вземеш. Или синя? Ами, не знам, на мен ми показва зелено. Ето я мое, тая кола съм си спечелила с от ми елфа. Спечелил съм си. Mm-hmm. Явиш? Явиш? Не виждам къде ми колата, човек. Когато не мога да се изкарам, просто си я пускам сама да ходим напред. Яко? Ако искаш си извади мапа и да обика... Или ти карай моята, или? Хм. Не, дай ще дойде. Играл ни $5 ли даш? Да, от играта, смисъл от играта. Юлянчо? Ако искаш пусни някаква мисля кобла играем. Ма ние, аз искам колата си, ама ние виждам. Ами от я си отвори мапа и виж, там някакъв свят трябва да ти изглежда, ма как точно. Да не би да трябва да стоя на едно място, бе. Не. Ай, пак ще се извикам. Да, извикай се пак, ама то трябва да измине някакво време. Ready. Unavailable. А, да, ти трябва да задържиш, за да я поръчиш. Трябва да задържиш на нея. Значи, като седиш на едно място... Да, като се избереш, си задържи на нея. Това синьото полицай ли е там? Да, полицай е. Като задържиш на нея, то трябва да се покаже после някъде на мапа. Дай пак ще я поръчам. Значи в движение май не става. Я чакай, я стой на място. Чакай само да влезем тук. А не, би трябвало да стане. Примерно задържи на нея и то би трябвало да стане. Order completed. До сега не беше тъй. Ей, сега трябва да виждаш някъде на мапа където. Веднага ли излиза или? Да, веднага трябва да излезне. А, някой кара моята кола. Защо? Някой жена караше моята кола. Окей.
Човек, няма ми я колата, бе. Ами, ако искаш да ми е тая, ти би трябва да му да я кажеш, а не моя. Интересна работа, защо? Защо ми се бъгва? Ние, бе, Ярославчо, виж, виж не става, бе, човек. Не знам, аз май ще си... Не става, наистина. Аз пък май ще ходя да си купувам нова кола. Аз ще си викна джипа. И? Например, на мен ми показва зелено, аз ще им сар се взема. Абе, какво ще ма биеш пак ти, бе? Спре, я, Влади! Кой спре, бе, Рославчо? А, Влади, колата каква ти е по принцип? Кое? А, е, сега вече излезе зеленото. А, така, ходи сега да се вземеш. Не, оно и спрей, че не беше, Рославчо. Карта, ни, ни, ни. Ни, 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 спрей, чето. Аз съм си взел джипа. Ихи. Смятай. А, ще ма закараш ли? Да, че аз с този автобус не знам де ще отида. И, но ти готината. Добре, ти, да, що не идват до тебе колите, ми трябва да е това, бе. Е, то те са ти на малко разстояние, само ми я маркирай къде е. Чай, ти спра музиката. Матка. Обаче те тук песните май са, да, са от реалния живот. Mm-hmm. А, маркировката няма ли? И тя колата изчезва в един момент, така ли? А не, нищо не би трябва да изчезне. Пари, гледах пеше ли лъж, даха еднакво много приличина, или казва коската. Илянча, става скучно вече, а Илянча, да не се спи, бе. Влади, я ти си маркирай и ме закарай до нея. Ми, много искам, ама... А, защо? Идва и трети човек. Мило 49 някакъв. Ами има, има. Да, е тук е мъни бак нещо, не? Не, твоята кола трябва да е някъде, ама къде това да... Ми няма, тя изчезна, тя беше тук до това и изчезна колата. Ами не знам, ако искаш да ходим да събираме мъни бакове. Места? Чая още един път, че я поръчам, ама... Добре, да ходим да събираме мъни бакове. Да няма време, за което да трябва да е такош. Ми, мисля, че някъде към 40 секунди, ама те минаха вече. Не, бе, не, бе, смисъл, да не като не отидеш да я вземеш. Е, не зная. Опа, не, бе. Странна работа с тази поръчка. Определено нещо се бъгва, човек, защото не ми, сега в момента не ми излиза къде е мия колата. Не зная. 3 години по-късно. Ярославчо. Ще има лице изгол. Yeah, кога, Тенев? Тая вечер ли? Ми, айде да ходим, ви да викаш за такива, за мъни бак. Явиш ми аз пак, аз съм. А, същата. Да. Е, за първи път да се возя, бе. Абе, една минута да се вземеш, Влади. Да, ама Ярославчо не излиза, не излиза. Има определено някакво бъкче с това при мен специално в момента. А, е, чак сега в момента излезе колата ми. Ето ми е колата. Дай да отидем от това. Къде е? Ето. Видя ли го? А, добре. Да, виждам лайпоинт, къде. Нормално ли е толкова? Нали спомнеш кога я поръчах? Да, нормално е да е така. Колко бързо взеш тая в игра. Бат, Гирги, дай, в онлайн играй ми, ето. Като GTA-ката. Аз тая кола преди малко я видях и ти питах това дали е твоята, ма ти. Тъй ли? А, и? Аз не съм те чува. Не. Колата изчезна. Заржи. Дай да ходим за турби. Ето как бати, реакцията ти трябва, имаш реактивен самолет. Значи поръчваш си колата, ама с реактивен самолет се изстрелваш, от да може да се взимиш въобще. Много хитро. Аз отивам към някой мони бак. Ти дърси към CSGO. Окей, босбо! Може ли бе? Тенев, може бе, пич? Всеки може да бъде в Дискорд, единствено в съб-групата. Знаете как може да бъде.
Не, айде, Рославчо, не знам, метото и моето не е късмета ми, не знам какво. Как можа да изчезне колата? Тък му ти кам, аз натискнах триъгълника и тя изчезна. Ще кажеш, че натиснах да изчезне, нали? 5 години по-късно. Аз си гледам Инстаграма, той крещи тук за някоя кола, дето... Ай, знаеш каква е хубава, бат Герги? Знаеш каква е готина, ама изчезна ми, бе? Карма, просто карма, да. Аз обаче още не съм стигнал до тая мисия. А пък имаш толкова много коли. А, че те са ефтини, тя струваше към 20 000, така че. Браво. И ето бе, онлайн. Пробай пак да взимеш колата, казва Нико. Страхувам се вече, Нико. Карма, карма бе. Баба Влади. Кой го да прави той, ей, бабо. Играта не те обича. Ярославчо, той PlayStation не ме обича. А трябва да бе поканиш Теня. За кое? Не бе, то си имаме линк бе, пич. В дискорда. Не мога, не мога поръчвам, защото се движа в движение съм. Влади, обаче само едно не ми харесва с тази игра. Кое? Че колите не могат да се обърнат. Колите примерно не могат да се обърнат. Пак някой ми караше джипа. Абе, какви са тия хора, бе? Тук няма ли приват сешън? Би трябвало да има. Може да направим кооп сешън, ама аз направо вляза в своите. Цветанчо казва, кажи на Павел, че има много хубав джип. Мерси. Гледай, Павел, с каква готина карма е. Пак ти една кола нямаш. Нарочно удрям друго ударение на карма. За мен е бетоновозът ще да е идеален. Той не мога изчезни как да е. Здравей, съжалявам, че пиша тук, но искам само да ради казвам се. Ванеса, съм на 69 години. Надявам се, разберете колко ви обичам. Бабо, молете се. Кой ще и този бе, баба Влади? Стига, бе. 69. Скаймастер! Това е Скаймастер! Няма кой друг да е. Яс не теб. Обичам, Влади. Аз съм дявола, бъди внимателна. Скваготена кола. Ми давай, бат Герги. Да. Това беше най-лесният мой нимбак, който съм виждал. Влади, тук е скрит в бакулка. Виж го скрита в бакулка. Ами вземи го, е. Аз го взех. Можеш ли да го вземеш и ти? А, всеки може да си го вземе. Микрокомпютър. Лесни 4000. Да, даже 5 мога да кажа. Да, 4700. Отиваме към друг. Аре, ма, моля те, за ядеш палачинки. Ще ядеш палачинки. А, ко? Теодорче? Ко правиш направо? О, Теодорче, играй ми на такосто, бе. Бабата съм аз. Затова ти ли си бабата, е? Ти живееш, да Сливен. Един... Сашо? Ела, да ти къде живееш? Идвам. Аз някак да не дойда. А иначе графично... Графично готина е, нали? Да. Има няколко забележки по физиката на разни неща. Да, например, ако докоснеш нещо, то буквално се едно гръмно. Нямаш една магия. Искаш да ти покажа една магия. Я? Видиш ли колата, че няма шофьор? Да. Добре, ето и как го правиш сега, човек? Ами хак. Хак, ама аз що го нямам този хак, бе? Ами аз съм си така ресърчил с поинтове. А, ясно. Ти си напред. О, бакука е торба с пари. Ами да, така е, Русавчо. Следващия път, като си изхвърлиш бакука, знай, че си изхвърлял $4000. Аз мисля да стримвам, Юлянчо, на какви игри? Готика, чао! Беше Скаймастера. Аз живея в нас. А ако пиша в приятели, няма ли да е по-бързо? Ако пишеш в приятели... Как да пишеш в приятели, Лукшан? Какъв ти е номера?
на името тип Discord, за да ти изпрати покана за приятелство. Ники да пробва в сайта. В сайта ни има направо покана линк. Там относно. Даже и тука. Е, дай подкуп. Нали можел да се дава подкуп? Аз това не го знаю. Дай подкупи ги. Моля да им хакнеш колата сега. Да. Човек, а защо а нищо не мога да хаквам? Забих ми се брал на вас. Полицията тук е по-тъпа от тия GTA. Как ти се моля ми? А, видяха ме бе. Изгаси, изгаси ли това? Изгаси ли двигателя? Ние е скриса на, на, на дясно е. Кой? Те се тъпи. О, Ели, здрасти бе! Много се радвам да те видя. А. Колко струва Watch Dogs? Ми, 100 и нещо. Е, сега ще кажи, Пумба, колко е зе. 140, аз се взех 110. Ммм, супер. Аз съм някой започва с К, но не и с С. К. Кон? Ти си кон? На какви игри? Може скоро да започва стрима на NFS, Minecraft, се играят така все на яки игри. А даже може и на PES 2017. И е супер добре. Много странна баба. Вие звали, имате странна баба. Sonic X, а хапна ли? Очите на яйца, а, яйцата на очи. Къде да. Отиваме? Ами не знам, ама намерих Мони и бабки, я... докато си обикаля. Я, молец, чакай да споръчам една кола. Аз тук ще опитам тук едни да ги малко застрелям. Поръчам си кола. И мисля, че този път ще успея. Ти като задържиш хикса, излизаш ли после директно? Чакай, че аз тук малко убивам някакви, за да им взема. А, добре, добре. Ела тук да вземем още един мони и бахче има. Не мога, аз съм на задната... А, да, мога да изляза. Никито, добър вечер, добър вечер! А, Тенев, или тук напиши Discord, котенце ще ти отговори. Котинци винаги ще ти отговори. Очите на яйца не е хубаво, това е някаква нова болест ще да е. Ами не бе, аз защото наобратно го казах. Тивайте на малко офроуд. Може в гората, нали ма карах ти преди в гората да ходя. Аз, Влади, тук ако дойдеш по пътя ще намираш мони бакове. GPS? Кво значи GPS бе? А, той тук. Влади, намерих 10 000 е така, докато си ходех към един мони бък. И къде си ти? А къв този бръмбър ли лавя, бе? Ами това е някакви хакове, други, ама те са. Да. Да, да, не са за нас. Ми е тежко. Ай, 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 ай. Ама с другото Дискорд ти е невчо. А, като... Влади, е тук има един мони. Е тук, виж, Влади. А, да, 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 да. И е тук има още един. 4000, 5000. И е тук има още 4000. Супер! Аз офроуд обаче имам само... Добре, ела да си купа някаква друга кола за офроуд. Айде. И да ходим офроуд. Ела, оф, мале, къде ми пратиха колата, трябва да тичаме. Или спим се, четете учебник легото да чета малко сряга класно птетъра да Савчо каза. А, що си го извади, бе? Искаш ли аз да си го извадя? Ай се състезаваме. Защо? Моето гръмна! Твоето е камикадзе. А, бе, защо съм бъга, бе? Ей, стига, бе. Аз ще си извадя и дрона. Ама аз нямам дрон, купи ми дрон. Как да ти го купя? Ай, защо те? Дядото на Влади 3. Лекичка Русавчо и от мене. Ще се видим в четвъртък. Лалев, благодаря ти.
Ще си го извадиш ли? Ми той е гръмна, аз го извадих коска, ама гръмна. А сега, къде има магазин за коли? Чакай, я си го извади и ти, и аз сега си го извадя и да видим. Добре, айде. Чакай. Даре, смисъл, извади си го и изчакай малко. Е, сега ще ми е готово. Аре. Влади, виж моето. Виж моето, какво прави? Ааа. Я виж моето къде е? Виж моето къде е? Чакай. Да. Аз ще хакна колите, айде. Да видиш да... Айде, кой е по-дълъг. А иначе много готино седим на улицата. А, кученцата, какво правят? Нищо, аз ще го погаля. Чакай, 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 кучи, кучи, кучи. Можеш ли да го галяш? А! Добре, да мога. Куче, дай да ти погаля, бе, куче. Как мога да ти погаля? А Влади, кой копче ги галиш? Знай, кой съм аз? Дядото на Влади, бе? Коко? Говори му гръмна, да, Коко гръмна, гръмна направо. А, някой започва с... От кой ти проект? Sky Master, чубе, някой друг дей. А Влади, ти с кое копче се излагаш, почваш да танцуваш и тем подобно. А, значи натискаш, задържаш надолу от тия стрелкичките и има най-различни... Ага. Влади. Готино. Ето съм гръб танка ти пръжек. Супер, Нико. Не съм бе, вари, някой да почва с къ. Еми няма такова с къ, кон. Айде. Съдън стъжи и с кученце. Почва с Ж. Жожо? Не бе, не може да е Жожо. А, и тука ли има мъгла, бе? Това още повече не прилича на GTA. Ех, да знаеш, че си поръчах кола. Ауто елит. Чакай, ауто елит, защо такова? Защо мига? Не знам, аз сигурно да си пазарувам коли. Не знам, ти не знай какво ще правиш. Аз ще си поръчам кола. Не, лада си купиш, бе. Какво ще си поръчаш? Купи си нова, нещо разнообразно. Да, да дам 60 000 накрая тъй да я викам само постоянно и да ми бягам в последния момент. А, защо не мога да си купа други коли, бе? Що така? Ами, ти нямаш пари сигурно. Е, как нямам пари? 80 000, нямам пари ли са? И явно, но... по-скъпа нещо гледаш. Дискриминация. Аз да си купа ли суперкар? А, моята кола е тука някъде. Ето я. Да. Аз съм. Ентер. И за първи път успях да си фана колата. Не бе, но за някои годи бръжек започва с К. Да кажем, Коти Проджек. Схвана ли? Баба, Влади, първо не ме обиждай, защото ще получиш бан. Второ, не знам кой си с К. Някой кирлясал си ти, щом се съска. Виж кой имам аз. Я виж аз какво ти купих. Ай, за си ти ще кажеш, си кажеш Никол. А, Варя майстор. Да, от десетия път. Инса, знаеш, че си ти имен ден на патерици. А отивам да тегля филма и лягам. А, пак ли бе? Ти всяка вечер с филми сляваш. Той се едно самолет, бе, човек. Искаш ли да влезеш при мене? Добре. Знаеш каква е готина ми колата? Тя много яко свети отзад, бе. Да, подсветка имам аз. О, вари, затапва. Кога съм кирлясал? Коска ти ли си, бе? Има, аз от К. Откъде да знам, бе, баба ми, дядо ми, на Влади ми и ту. Нали? К. Каза К и аз дори казах кирлясал.
Влади, давам ти 10 000 за тази кола хранделка. И как ще стане? Еми, не знам. Готина е, нали? Да. Много яка е. Минус една пейка. Няма стопове, няма нищо. И виж как се чува, като излезеш от нея. Искаш да я покараш малко? Имам си гол. Искаш да караш малко? Добре. Но макефи как излиза изведнъж. Ето, карам я. Не бе, дай ми колата бе. Чакай! Чакай! Го извади сега да се плаша ли? Не коска, аз вече кот имах да варя, го извадих. Лекичка Коко! Луц мутика! Бао, бао, ай би бак, окей, Васко, окей. Колата ти е обладана, тя сама се движи. И направо се е счупил, бе. Съх то страшното мина. Работа, аз мога ли да си варя дрона, докато сме в кола? Не знам. Не. Аз обаче... Айде да отидем някъде да си взема дрона, защото още толкова. Имаш ли 70 бона? Имам 8... А, що имам само 56. Нали купи кола? Да, бе. Дай ще намерим набързо малко пари. Чакай сега. При пейн джопове. Ай, ще отидем при някакви пейн. Не то при този. Отсмоти ги, яко. Котин си много хубаво ти отговори, Коска. Нали сме с бърза кола? Аз? Мога ли да давам газ? Сякаш мога да давам газ от тази страна. Я дай спри да даваш газ. Не. Айде. Ама мога да стрелям. Влади, знаеш ли аз какво мисля да направя? Кво? Обаче, само искам едно нещо да ти кажа. Като играеш мисли и някой като ти стреля, взима има оръжията. Защото аз сега имам някакво оръжие, защото съм го взял. Ага. Цигани, но ма съм с хубави оръжия. Да. Не, аз почнах да ги взимам, да. Аз му без нея мисля, че го мисля за Николо. Ето още не е такова. Павел трябва да плаща за тази кола. Тя сама ще се оправи спокойно. Жожи. Ей, тук сами се оправя. Ти те търтен да вкусиш. Къмпинг closer once to you tell me. Къмпинг closer из Деслав. Ласко, да. Много готино. Баба Ели и дядо Вади общо са на 67 години скученце. Ехей, давай, да. 500 години. Влади, знаеш ли, че ти може да ресърчиш някакъв поинт? Ай, аз искам тебе. Ма и аз май мога, бе. Не мога. Може да ресърчиш някакъв поинт, с който се едно имаш нитро на колите. А следващия, който ще си мислям да е той, да си имам нитро на колите. А ти откъде си ги дигаш тия с поинтове, я кажи? Но мисля, че като правиш мисии си зимат, не съм сигурен. Мръдни пречищи. Смисъл, от тука нещо си... Еми, цак, отваряш телефона и има едно точка, а на кое начин това пише ресърч. Аха. Там като го цъкнеш, аз мисля да си дигам всичко само на колите за начало. 42 ресърч поинт сървайвабъл. Майко... И не съм ги използвал ли, бе, човек? Той много ли са 42 точки? Еми, 21 неща може, а не 20 неща. Не, 21 точки. Мале. Венихъл,
А, Vehicle Hacking, това да го прави, нали? Да, да, прави там за каквото можеш. Слагай се спокойно, без да те бърка. Обаче тая кола нещо стана по-бавно. Мога да ги хаквам? Те, Лунгър, Ноце. А, мога да ги хаквам без да са такова алармата. А това? Да. А, нитрото. Да, нитрото, но той иска още нещо, освен тия 4 поинта, които си трябва. Еми, аз го имам кей дата. Да, трябва ти още някакъв кей. Ама имам го, едно от едно имам го. А, откъде? Еми, взел съм го явно. Еми, вземай си нитрото. Готино ли ще? Еми, да, нитро. Имам го! Имам 36 точки още! Добър вечер, Вали, много благодаря. Всех нещата очаквайте. Аме, много скоро пак. Хамона Март, пък ние сме... още след да ти кажем, че има нови неща от Ели, които мен лично много ме изненадаха. Тя в един такъв момент направи ни нови гривнички. Всъщност те още не са качени дори в нашия сайт, ми са още в инстаграма ни. Много се радвам, че са ти харесали. Влади, тук има един мъни бакса за 20 000, аз ти казвам по-добре да го вземеш. Ко да взема? Има мъни бакса с 20 000, по-добре го вземи. Къде? А, да изляза и да се взема мъни бакса, добре. Да, 20 000, мисля, че дойде добре. Маля човек, що ни каза за тези точки по-рано е? Значи аз сега и аз мога да си хакна на колата. Искаш ли да ти покажа? Виж да, гумата ми. Изчакай, аз имам 6 точки. Той ти ли беш? Как бе, как имам това? Не. Аз ли бях, бе? Да. Аз имам да си взема... да взема другия манибак. А то защо ми свършва? Ами, то не можеш, трябва да изчак малко, трябва да ти заради пак. Аха, разбрах, да. Всъщност това, което крадем от хората. Владимир, сещаш какво беше? Grow Street от GTI. Да. Другия мъни бак е на нещо подобно. Мхм. Така че ще видим. Краднах не... А, кво е той куче, бе? Чай да го милвам. И то голям пръд, бе. Не, кейсове няма. Утре е последния ден за украсяване на елхата. Да, котинци, имаме го в предвид, имаме го. Искаме фен среща, плюс това Ели да искам плочка от банята с автограф. Losing the target? Къв таргет лузваме, бе? Аз не знам, обаче мисля да им взема мани бака. Ди, ама тука има някакъв... Дето ще го изпуснем. Нищо. Аз влизам в ресърча пак, за малко. Айде, 18 000 бонус. Спринта няма смисъл да такаваш. Айде, бари, ресърч. Казах ти за ресърч поинтовете. Наистина ли е бат, Герги? Еми ти ми казаш, ти за тези поинтове ли ми си го ми говорил? Ремоут контрол. Влади, 18 000 бонус още. Откъде? Еми, ела следваме. Их, тъкмо като намеря, айде идвам. Ма що ме за пари? Обаче виж какъв съм модерен аз. Васко, детска мечта ти да контролираш колите ли? Отключи всичко възможно на Research. Давай, ясно ли че то всичкото? Их. Да, натукаме. А ти що? Ти левитираш ли? Ето тук, има една измани баг, вземи го. Бързо, вземи го го вземи. Взех го. Вземи го, айде газ. 18 бона взехме, бе. Мале, бро. Ягай. Бат Герги, извинявай, че не съм та чул за ресърч поинтовите. Ма не, аз ги знаех, ама... Хай, енот, плевенчо.
Здрасти, да се качали при тебе и да там да си гледам ресърч поинтовете. Да. Аз отивам да си купя дрон. Добре. Аз обаче имам 10 мисии за правене. А тук има още 2 манибака, искаш ли да ги вземем? Добре. Тук е Кей Дата Чинатаун. О, полицейски коли и всякакви. Мале, ще може да предизвикаме някакви катастрофи тук по-нататък, бе. Масих вениха хак. Можеш да хакваш много коли, не само една. Е, това ще е много яко. Аз трябва да играя мисли, за да взимам поинто, защото аз съм изиграл мислите, колкото но да започна. Но сега си ти за гринички, ще си ги пусна. Дай вълчо, супер си, благодаря ти. Лана спа бикъс, tomorrow heavy control, но... Окей, Коска, успех утре. Ще правя стрим да бъде играе с Гожи Лига. Окей, Юлианчо, успехи на тебе. Това какво е? Марк Машмим Combat Experience. Това хубаво ли? Владио, не знам, ама аз убих тук 5 кучета за един манибак. Еле, че хубаво правиш ти? Ами, ела и ти да го вземеш. Пак ли е? 18 000 пак. Аре, аре. Значи, то традиция тук е като тъкмък, като са на месте. 18 бона, един... Трък пак ли? Ей, тук някъде беше. Ей, да, колко кучета! Братчетите ми, миличките, те. Гурките. Чакай, младеж, младеж. Ко стана? Има как изкопи на бой. Давай, качва се. Кой ме видя, бе? Давай, качва се. Няма луния тук. Той какво изкочи от колата, бе? Мога да контролирам и аз вече. Аз ще карам автобус, докато ти караш кола. Е, чай, че ще да... Чай да изплющите тази кола върху нас. Тя ли мина? Виждаш ли? А това беше от мене. Но, яко това. Разминаха се на колесо. Да. Чакай само да ми свърши там долу ескейпа и пак отиваме за... Весела нова година. Кажи на Вари да ви се обади, или моля, спринта няма да стане. Мислех така, така е седми. Ко правим? Ай, Нинса ми трябва да изпревариш. По-раничко трябва. Ей, хора, как варим с времето? Без. Идеално е времето. Манибак ли пак? Е, много ясно. Само трябва да видя къде е. Добре, той ще е лесен. Аз колко пари имам, бе? Аз имам 100 и нещо. 165 000 долара! Кой ще ги прави? Ей, тук има ли банка? Мога ли да ги загубя тия? Да, мисля, че като те... Е, той е малък, 4000. Е, тук нищо не, купра, къде той? Чакай. Вазо е лачо и нещо. Преди малко се чуваха едни много... Чуваш ли? Някакви крави. Не крава. А, да? Аз се махам. Тото и публичен дом, бе. Я, каква кола? Тая кола струва около 200 000. Аз се взимам вече моя сорка. Коя тъс ли? Тая същата. Айде. Трябваше аз да вляза, щях да ти отключа без аларма. Дядо Коле да я вади, виждам всеки ден, значи е време за нова година. Нова я година е. Ари, играли ли за днес на фаса? Да, Никито. По какво позна, Ники? Да, печатна грешка, граф. Ако писи някакъв много яко, кое за тия пари, дори да ти ми гоаш. Майка ми прави баница и сиренце, Ариан, Мали, Жожи... Златна майка има, Жожо. Кой ще правиш? Да ще взема дрон. Ама аз тук не мога вляза. Можеш? Не мога. Ми дай триъгълник.
Ема аз ще вляза без тебе, ще вляза сам, нали? Ами не знам, аз тук си правя там на 3D принтера и се махам. Да, да. Аз влизам у ресърч поинтовете. Искаш ли да правим състезание с дрон? Може. Чай да видя само тук какво е това. Като си го изваря дрона, какво мога да правя? Мерси, каза Жожи, моля, моля. Този виждам. Дрон е много интересен. Ако струва сигурно около 5 долара. Нищо, че е 65 хиляди. Аз не мога да разбера този поинт какво прави. Proximity scanner. Тъй, и сега какво? И какво? Internal speaker. Да му говоря ли? Да му говоря на... Влади сега ще прилича малко на... Ама нищо. На кво ще прилича? Ще ме видиш само като, излезна. Ято и, тъй, цивилен фонс. А, нали дрона, бе? Значи мога да звъня на телефона им. Е, това е готино. Мога да ги накарам да им звънна на телефона. Това е готино. И да ги разсея по този начин. Ако беше в София, пренаш, щеш да идеш на коремче. Или до края на декември ще е дошъл. Ами някой ново оръжие. Да, да, пистолетът е много слаб. А, Нико, прав си, аз не знам тия оръжия, които си ги взимам, тия за мен или остават за винаги? В смисъл от другите хора, Нико? Не, може да взимаш само по едно, ми прече. Спринта, забранени са линковете, принцип са деактивирани направо. Improved профил, право нерви в тези, large bank accounts. Флаг. Уха! Чакай, аз мога да... Знаеш какво мога да направя? Мога да... ще ми отбелязва хората с големи банкови сметки от типа на 3-4 хиляди долара. Е, това си го правя аз. Яко. И то много яко ще стане сега, бе. Place where we target. Location. Да таргет! Мога да накарам да арестуват полицията някакъв човек. Ама той не знам дали е готино. Да ме арестуват тен. А това какво е? Reload speed. Ей, reload speed, той да си даваш точките. За сега ботнет. А, increase. А, е, това вече се заслужава малко да го инкризваме. Разбрата са на тъпкашка свиня свинска, Райче. Пет пъти казвам здравей, виждаш, сляп ли си Мартин Геймъра, благодаря ти. Не, не съм сляп, пич, и за шести път го напиши. Концентрирал съм се малко над играта. Влади, явиш ми се гаджи, по как изглежда. Я. Иц, иц, 07. Браво, браво. Аре, влизам при тебе. Дави на някъде да ходим. Лежа, възстояненски, после коледа едно кебапче. Чакай някъде, не искаш ли да... Аз имам ли мисия за двама, я да видя. Всички родители трябва да ходят на мама, когато по-добре самите лица да ходят. Пробвай турбото. А, да! Окшан много си прав. Влади да пусне. Виж! Не мога ли да пусне? А, стига, бе! Видя ли как влязах в колата? Влади, ела ти да пробваш турбото. Ама не, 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 виж. Виж тъс кола. Нали? Не съм влизал вече. А, все още. Да. Няма аларма, няма нищо. Я дай турбото.
Ми как се прави? С хикс. И да. О, турбо! Ела да кара джипа с турбо. Яко, значи вече няма имам този проблем с краденето на коли, бе. Видите ли, че още съм в мазето на кумшиите? Още ли си там, бе? Маля, маля, ти ни фана ли такоз, бе? Няма ли муха от тебе? Дай газ! Пребих един човек през колипшата, бе виждам. Това безкрайно ли това нитро, бе? А, не, яде ми от бутнета. Кот ми е доста голям, между другото. Мала. Бута ми е голям. Аз мисля, Сега надясно. Ох, трябва ми някоя кола. Опа. Изгубиха ли ни? Не знаю. Да, избудете. Браво. Сега са прави тъй. Ние бе, не са прави тъй, бе. Още ли ни гонят? Да, бе. Не ме гонят, това е интересно. Турбо пауър. Ох, малко ти изпуща. Ко стана, бе? Що избяга, бе? Мани бак. Остава обичинах и мега гонат. Всичко прави за пари, оставете ме. Ще ми вземат ли нещо, като ме хванат? Не. Не знам, че ще казвам. Видях пари, ти ме ще вземат. Ти къде си, бе? Дай да те взема. Ами 18 000 напред съм. Да. Нитрото е много яко. Е, така се прави. Един взима парите, другия взима. Да, аз ще ги фактвам. Леле, какво стана? Къде отчехме ние тука някакви пазари, бе? Нещо, аз ги приоритахам за тия хората отзад. Къде сме ние, бе? Каквото и място, бе? Давай, слизни пеше, ли? Давай. Турбо? Играй не може да се пикае в мивка. На тъс игра, че то на коя игра може да се пикае в мивка, бе? Джим. Ооо, котинци! А, да взем се предадим ли? А, колата се запали и аз мисля да бягам. Давай! Не мога, убиха ме. Аз съм още жив. Джипа е вече за скрап, да. Искам Еличка да дойде да хапне топла баничка с Айран. Комплит. Искаш ли отим да изпим по едно кафе? Чакай да избягам с моето работно бушче. Ще ме гонят максималния брой звезди. Мога да ги нареча звезди, де. Те какво са? Не знам. Означава. Аз ще взема да се спия в моя кола. Атка. Е, нали се скрих в колата, бе? А? Уж се скрих в колата, то е нищо. Аз пък убих един до тебе. Убийте ме, бе. Ела, качи се на мотора. Дай, къде си? Мога ли обаче? Не мога, той е за един човек. Мотора е за един човек ли? Ти ще ме сгадиш още малко. Бягай!
пропусна или е го вижда имал драйв клуб. Имаше такосто. Дай, дай, е това, е това. Влизай. Костана, ди избяга, бе. На мен, за мен си. И веднага станах и аз съучастник. Ти има ли нитро? От майта ти да го караш. Я му дай клаксона. Не чувам такова нещо. Клаксона е една песничка. А, гривна из хир. Да, бат Герги. Новата гривна, доколкото разбирам, е качена. Благодаря ти много, дай вълчи жив и здрав да си. Има ли Blackout в тази игра? Blackout? Музика ли? Трябвайте ли аз там, че тъпа... Лайка сдива, искам да видя тази... Окей, Васко, не знам кой говориш, ама добре. Влади, намерих ми запасите. Влади, я беше отзад запасите ми. А, има бе, да бе. Дай си лошо да мориш. Айде спирай там. Как си тъпи автобус? Аз го направих. Браво, браво, ти там тук е десатка, аз тук ще се обикалям. А полицейските може ли? А, мога и полицейските, бе. Нечестите. Няма да спра. Този го карам да се върти у кръг сега. Аз бягам на попива. Давай. Да бягам ли? Давай. Ами аз даже сбягам по попивите вече. Чакай, един му взех 50 долара, дец, искаш да ме уби. Знаеш с какво бягам, бе? Ако ще ти вярвам, ама... С какво, бе? Виж, ма. А, чакай, аз ходих да си... Аз бягах малко по покривито, после си взех BMW. Чакай, хайдно. А, бе, сериозно ли? Изчакай ме, изчакай ме, изчакай ме. Слизай, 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 слизай. Идваш ли? Давай. Ча, аз бъгнах, бе. Давай. Качвай се. Давай. Карай. Кай, играй с вас. Това е спираш тока. Ни с колата е там турбо. Ами бе, еш кой готино е. Ча, се опитам то с полицейската му кола да хакна. Можеш ли да стреляш по-ния с хеликоптера да стреляш? Че аз май малко ще умрат. Та е ли? Умря ли? Айде! Да, се буш не в букета. Граната! Граната! И оживях, бе! А, ние умрях, бе. Идвай да ходим. Ела да ходим на кафенца. Е, сай да написа, абе, пълме. Кам кобра е, райче, райче, тя може да не те е видяла, бе. Лади, ела тук да ходим на кафен, чакай да си викаме клад и да тръгваме на кафенец. Айде. Че много хубаво си го пият тук в играта. Вари, хакер, ма Жожо, виж колко работа имам. Дай да отим да пием и кафе и да видя точките на какво ще си ги дам аз тези точки. Къде ми закарахте колата, бе? То човек да си не поръчи колата. Гля го то с кого направих. Сега той е напреде. Дай газ! Ай, как ще аз се блъсна сам себе си, човек? Абе, защо ме гони полиция? Бе, качих се на покрива на моите кола и ме подгони полиция. Абе, ко стана с кафето, бе? Не очаква, отидох да си взема колата.
Други заганзе, знам, че ми каза обичак ти. Обичак ти. Айде на кафе, си ходим. Чакай само да намеря къде има кафе. Ама ти тука не си ли в такос? Пак ни гонят, бе! Дай газ. Защо? Защото бяхме на червено ли? Не знае, дай газ. Той аз го гръмнах. А то много яко да хакваш всичко, бе. Искаш ли да те изненада камиона? А, не, обърках посоките. Тира? То мога да си правиш, тъй мръсно е. Много печени и готини заслужават и дипломи. Райче, само ти ли остана живичка, бе? Ей, оклюмах ти като... като червени пипирки. Понеделника си казва думата. Ари, за бога, купи си по-хубаво оръжие, катавашни или нещо подобно. Нико, не знам дали ми отговори на въпроса, ако си взема от полицаите оръжието, запазва ли ми се или друго си да си го принтираш? Не. Имаш само едно оръжие, ти ако взимаш оръжие, ако много оръжие вземеш, то ти се хвърля това, което си имал. Ага, ясно. Нико, ще го направим, ще го направим това. Виж аз... Добре, че не съм си вземал такива ресърч поинтовите. Виж колко готино сега наведнъж всичко. Айре на кафе. Аз нямам врата. А, ама това бар ли е, бе? Дима за местка е. Айде. Мина по една билища. Газ дупка. Писква. Те с червени домати, кой ги мама разклати. Вади бе, купи си някакви хубави дрехи, купи си тея, остави от мене. Значи по една бира, викаш. По една бира и после чиеме на шопинг. Аз ще си взема повече енергия на това, на телефона. Мръдни бе, човек те може да се разбуди се, айтка. Искаш ли на шопинг? Искаш ли на шопинг? Чик, му се размина с тебе. Еми, дай някъде... А ни, тъй не пихме кафе обаче. Абе, той това ста. Бирата ста, нали? То като... То това. Айде, пи, Жоже, напихме се. Чай само да си сложа някой research point. Ко пак ли тръгваме на някъде? Ами аз тим да си взема джипа и ти стой тук и ще ходим на шопинг. Тука съм. Да си купиш нови дрехи, аз да си купя. Бай две. Давай. Искат ми 4. Аз на някакъв мазех 80 долара. Той е някакъв и той хакер, с раничка и той беше. Добре, имам 20 точки. Това какво е? Да пусна нещо си, което... да ги зашемети? Това е яко. Аз пускам зашеметители, а не да имам със село едно някъде си зашеметители. Разбираш ли? Да, пиратки. Добре, и това го правиме. Кретердо, здрасти, добър вечер! Виж, развиваме се в играта. Никой да прави, че ще купим, спокойно. Те са много скъпи, те са калашници и работи, аз. Ще видим какво ще си купим точно. Ще събираме пари от Мони и Бакове. Виж, как съм се боядисал джипа черен този път. О, направо това ще гърми. Колко точки иска? 4 точки. Айде на пиратката. Интересно ми е на мапа да има магазини за оръжие, защото ако имаше добре. Значи един вид това е... може да гръмни и колата и всичкото може да гръмни. Ти ли ме свириш? Не. Не ме хаквай, моля ти се. Кой те хакна, бе? Айде, чао, дам.
Снирбили, какво? Такива да изкачат разни... Е, ма не, не, това не ма кеф. Не, това не бих се усъжил. Добре сега. Е, това за бомбите, това ще се го взема. Окей. Е, ни много работи. А, ти ли с този дед свири, бе? Ари, дай да принтираме едно оръжие да видим. Чакай, тук може ли да изключиш тока? Стили сигурно, бе? Е, който ти всички безможни същества и не знаем. Лека вечер, приятен стрим. И утре ме очаквайте, окей, Аномана Март. Отиваме за дръжки, не за оръжие. Няма да имам стрим, утре 3 часа стрим, измурих се. Супер се развижожа, наистина, наистина е така. Мога хакваме, това добре, че беше Павел и бат Герги да казват. Аз как минах през тоя? Кво? Тоя ми пречи тук на ръкмисля, аз тук ще я паркирам. Идваме на шопинг. Той за дрехи ли? Да. И че той има ли други? А, стига и двамата. Ето го нещото, което GTA-ката го няма. Тук можем и двамата да си виждаме дрехите. Аз ще си купа якенци. Е, това на долар и много яко потник. На наси! На военно, че грозно. На маргаритки. На якенци. Че грозно. Ама, яиш то якенци кефилета? Да, чакай сега си. Аз мисля, че си го взима, ама ще взема черното. Да, яиш на малки такова континентчета. Айде, води. На Афрички. Взима, трябва да се изучава. Взима, води. 9! Чакай, аз сега видях цените. Как $1000, бе, човек? Ама нищо, дед. Ние поне тук парите лесно ги изкарваме. Отива, ще види мъни, бак си, господ. А, гол по нищо? Той ми е като слон през стъкларски магазин. Купон в мола. Да, точно! Трябва да прибавя тази вечер, така не съм си тук. Казва Милинчето. Ясно. Чин талант няма търпение да видя новите творения. Критердо, те са качени. Те са качени новите неща, между другото. Критердо в сайта и можеш да влезеш още сега да ги видиш. О, каква чапичка си хареса. Не знам, аз якенцето много е с кефи. А и чантички ли има тук? Да, има една розова, ще я купих. Коя е за $1600? Mm-hmm. Какви шапки? Обувки какви има? Аз тук ще се облеча малко кипарско. Леопардови! Прекрасно! Невероятно! Те златистите са готини. Окей, айде, ще спирам. Окей, Павка, много ти благодаря. Разбрах. Няма проблеми. Виж ме само как съм облечен. Много съм модерен. Супер си. Айде. Айде. Чао, чао. Влизам! Окей, Критердо. Аз обаче ще изляза от партито, защото няма смисъл да качвам аудио на никъде. Пичове, кажете какво се облечем ме. Мене той е на долърчета, но ма кефи. Това не е. Ананасите е някаква много странна. Е, това якенце мен ме кефи, ама зеленчкото. Обаче ще трябва да сменя отдолу. Ама не, то не мога да сменя, всъщност аз съм си с него. Ай, малко да го сменим. Мисля, че ще ми одобрите избора. О, шорти! Яки шорти. Джбоите ходят ли с якито? На диаманти?
На доларите. Жожа Танчо и ние ще купим, бе. А, виж, той мисля, че си ходи точно. А, Ели, кажи твоето мнение. Няма да зарезна така. Стана се патруна да си избере подарък за Коледа. Тая гривна направа, ми казвам уникални яките ме кефи. Цветанчо, много се радвам. А, гли. Това плава панталон. Мале, то много висна от дъното това е. Иха. Тук да имаш да трупаш, памперс. Не, шегувам се. Чехипарското и. Е, тук са го измислили наистина, Евала, а двама човека могат да видят. Значи, то си ходят като цветове, ама, де да знам, не е ли малко... Кое е супер? Това плата ли? Яката така. Никито, а пък за гледа ми яди чехлите, а пък моето ми яди чехлите. Той ми стязам, е, някакво... Странен ми изтях. Я ти видим задника, как ще бягаш така. Пичуе, помагайте, бе. Е, те белите също стават. Не плата. Това е зеленочкото. И аз ми струва, че такова най-си подхожда. След това GT5 онлайн ще има ли плейс Окшан? Значи стрима ни, ако забележите в инфото, стрима ни е от 8 до 10.30. Една куковица на има Петя. Тя престанно ми натяква, че майка ми работи в телевизията и след това ако отвърнеш, ядосано ще ти отвърне, че много сърдита направо. На переда, мацка, моналния път само се влачеше и бавкаше като вълк. А? Он е син панталон. Този, нали? Друг аз син не виждам. Най-вероятно за него говориш. Айде, купуваме го. Айде, с него сме. И ни обувки сега ще вземем малко по-такива свежи. Малко... Става право... Е, топа сега... Това... Не, бе, това червеното отзади сега не ми ходи. Чай, трябва да сменим чантичката. И шапката мога да сменим, ако знаете ви. Ей, тая ма кефи, бе. 800 долара. А, бе, тези нормални са киси, тези шапки, бе. Е, той ма кефи с шапка. Малко да му променим така, нето и. Е, това. Очела също има. Ами тъс нещо, де да знам с тези човечанца, много съвсем... Я кажете, докато избирам очела, коя от двете. Оле! Какви интересни очела. Мисля да си оставя това. И... Не знам, тая много ми розове, бе, много така една. Е, тая е сивичката. По няма да привличам внимание. Трябва мне да... Ескимо се е ескипирал. Дядо Коледа пиян, вика на Снежанка. Снежанка, ела тук, ама, кажи дядо Коледа. Искаш ли да ти... искаш ли да кажеш хо-хо-хо наобратно? Поне мога да съм тук. Окей, помбичка, разбрахте, няма проблеми. Халоу, Мими, здрасти отново. Само кажи ти коя от двете чантички, коя ви кефи. Според мен е тази сивичката. Ти съвсем става ми... На такова, индивид същите чехли. Чехли? Първата. А, нали, Ники? Оранжевите са мега хайп. Кой? Оранжевите ли? Кое тези ли? А, много тако се, много да... Ай за начало е тъжи взем, защото у нас много тако сме идва съвсем, бе. Ни, че го обляках малко такова. Аз не знам за обувките дали са готини. Ама толкова друго.
То ще стане пък съвсем... Мале... Хора, аз вече май размислих за унаш чанта. Или тъс. Харесва ли ви тая чанта? Пърт. Очила. Ама очилата... Какво? Аз те си харесвам, бе. Мата на човечетата. А, другата малко отива. А, сивичката вари и другата малко отива, се едно каниш да минеш под дъгата. Ха-ха-ха. Няма проблем, шегувах се. Очалата нещо не ма кефиха. Да я знам, те са поне горе-долу нормални. Въпреки че аз, ако има начин би ги махнал нещо, не виждам това. Не виждам идея за тези очала, за какво са ми като цяло. Премиум. Вие знаете ли, че аз в принцип имам... Имам някакви премиум такива скинове. Кой говори, бе? Аре с бели рамки. Ще ги направим. Я при грешки да му купиш цял голям кокъл, телешки бут. Прави това една седмица, не можех да вляза в кухнята. Али именици в чата, ако има да сте живи и здрави. Е то вече за утре, може би. Но яко. Айде да отидем да си принтнем някое оръжие. Поне едно оръжие трябва да принтнем. Ники. А къде можехме? А ето тук. Що ми това? Надолу. Само да не се хвърля в някоя мисия, че няма много време сега. А днес... Така имен ден, утре си е за утре. А! Айде сега си купи. Да, да, Ники, точно за ти отивам. Кретердо, чакай бе, какъв имен ден? Аз нищо пропускам. Ой... Кво пропускам днеска? Или сготви боб на Влади утре. Защо? Котенци? Защо удря? Чай, че котенци много му разсмия. Утре гласно. Квак, квак. По музика не трябва ли риба? Как ти е фейсбук страница ти? Пиша Цветанчо. Фейсбук страницата в инфото можеш да я намериш. В нашия сайт също я има в относно за нас. Моята, каква? Моя смартфон Т9 е безжалостен. Аз пиша заплата, а той го поправя на заплакал. Година след сватбата принцът спря да прави разлика между пепеляшка и пепелянка. Пет декември имен ден Венцеслав, Венцеслава, Варислава, Варислава. И ти за малко и моето имиш кайш, че имам бе. Ши, мале, мале. Светослав, Слав, Славей, Станислав, Съби, Сабина. Не съм Владислав обаче. Мале, вай, жълби, стените, о, не, утре яде риба, няма да обиждам рибките ми. Никита, утре няма да сме на Даско, защото имаме празник на града и съм именник. И целият град ли няма да учи? Той е старе. И със същи обувки и зелени цаки. Ага, супер пумба. Ами много ме изкиф. Ели разбрали, че тук можете и двамата да си гледате и да си мерите дрехите и да си ги гледате. Там всичкото може да си ги правите заедно. 30 минути, GTA 5 онлайн, плиз, Окшане. Ще играем на GTA. Значи аз по принцип извън стрима
нямам лукса да си позволя да играя. За, след като спра стрима, всъщност аз започвам изключването на всички неща, пък те са PlayStation, осветления, компютри, още тук е неща около мен, тонклони, да бе, поне едно 10 минути спирам работи. И след това общо взето си правя програмата за утре, която трябва да имам и така. Нямам такова време да остана, нали, PlayStation-а. Просто... За съжаление, малко като попораснеш, започват списъците с задачи, които да имаш. Така че радвайте се наистина, докато имате тая възможност да сте свободни. Не ангажирани, така. Че е много вкусно. Е, мерите бе, вали, утре имам класно, но какво да правя? По кого ти класното е? Не се учи на никой ден, да. Опа, ще да изтърва. Това. Сливен на Димитров ден. Попита ли Радио Ереван? Каква е разликата между шефа и мъжа? Радиото отговорил, шефът знае кой му е заместникът, а мъжът не знае. Шефът знае кой му е заместникът, а мъжът не знае. Сега разбрах, да. Разбрах. Смешно е. А Враца, кога не учи? Имам класно по музика. Имаш класно по музика. Който е класно по музика, бе? Ти шегуваш ли са? Айде, защо имам чувство, че надолу съм облечен с такова, бе? С пижама. Че бай пари дадох ми. Ама той пумбата добре, че изкарахме доста пари с него. Пумбичка, много ти благодаря. Много се радвам. Всъщност играта става много по-забавна и много по-готина, когато играем и онлайн. Наистина, много са подобрили нещата. Сега, Пумба, признай ти, разликата между Watch Dogs 1 и Watch Dogs 2 е светлини години, наистина. Сега може да има все пак още такива неща, но все пак... Айде да си принтнем... някакви неща... Да, тест. То аз имам класно по музика. Как класно, бе, имам тест по музика? Не... А какви са тия с класна? Какво ви правят? Пумба, направи песен за котинци. Песен за котинци, добре звучи. Така, ти кой сега? А, можем да си го... Не, не ще имам скин. Значи аз от CSGO-то толкова намразих тия скинове, че не знам, нали. Добре, да мислим, защо са толкова скъпи тия оръжия? Как може да струват такива пари тия оръжия? Може да ми кажете ви се. Каквото и нещо. Е, тая пушка от 100 бона, тъй като гледам... Ами препоръчайте ми нещо. Калашник, не знам за какво ще ми... Аз по-скоро искам нещо с заглушител. Ооо, яеш това? Ма то това... Това е снайпер. Отдалеко мога ги изпущавам. 166 000 долара. Ние всъщност, какво можем да принтираме? Още един квадрокоптер? А, можем да се сменим цвета. Е, добре. На черепчета мога го правим и дрона мога го правим и на котка! Котенци! Ева, при мене ми дай, вади PlayStation 4, то... Имам потомци. Ей, ми дай. Имаш потомци ли? Имаш потомци! Райче, лекичка! Има проблеми очите първо, така. Пишеш... Голям кукъл. Аз чета голям цикъл, после ти пишеш за завиждане си, аз чета за довиждане си. Препоръчвам ти калашник с заглушител.
Watch Dogs, колко е за комп и откъде мога да я взема? Мартинчо, от Pulsar, виж, ама за комп нямам представа, се игра от PlayStation. А тук какви оръжия има? Слот. Е, чакай, аз се едно, че имам това оръжие ли? Нищо не мога да разбера. Ми не, всъщност, да, просто дето съм си ги взел от някъде. Вари, признай дали си връзга и водила боб. Колко време идва до нейта стили? Зависи от оператора, пич. Тодо фъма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 мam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 
Не беше бъгна. Ко бъгнал? Влади, Влади, Ники, Ники. Кажи е, Ники. Влади, Влади. Кажи е, Никито. Кажи е. 10 минути, казва Ели. Кажи всякакво оръжие да си купим. Details. А, може малко да го увеличим. Може да го направите даже... На мене това ма кефи. Нямам търпение да мине онова, а, нова година и да има стримове от котинци. Да е вълчо, звучи много хубаво, да. И ние нямаме търпение. Мъж и жена си лягат лека нощ. Пожелава жената, а, съпружешкия ми дълг. Опрощавам ти го. Калашник или помпа. Ми, тото и ми прилича най-много на калашник. То тук баш точно калашник няма да, да видиш, ама... Аз не мога разбера ти с какво на, на базата на с какво го сравняват. С той, което е в слота ли? Явно. Е, това ми изглежда, вижте, това ми изглежда с заглушител. И ще бъде готино. Той пистолета. Е, е това, ама то това снайпер. Не знам, пичове. А! Е, виж, това пищак кафе, бе. Хем с мерник, хем с заглушител. $43,000. Чакам томбулата, шадълче и... А калашни се ми вади, ако искаш заглушител, си купи един пистолет. Да, виж, е този пистолет става ли, Ники? Пиштак, аха. Няма, гледаш часа. Ей, да не стана часа. Един, е този, ау, и 10:30. Ники, Ники, кажи само този. Чао от мен, нещо не съм в наотбрана страни. Чао, чао, Мими, лекичка, а, нормално понеделник е. Успех утре ти желая, Мими. Хубав вторник. Какви това първия ред, дето ти хареса над пиштола? Това 99 бона ли? По принцип да, то ми хареса. Вземи снайпер. Ама, а, то това виж има такова. Снайпер е много задължаващо. Лека до четвъртък, лекичка, Милинче. Здрасти, Коти, Беги Килър, здрасти. Бат Герги, това от 99 бона ли? И на мене то ми хареса, не знам. Мене, честно казано, ми хареса то оръжие и пистолета. Защото има и заглушител, има и такова. Zero Day Rifle. До утре. Окей, помбичка. Да, вземи този пистолет и онова, което каза, че прилича на калашник. А, ама те две приличат, смисъл това от 86 и това малко прилича на това. Според мене това от 99 000 е по-добро, защото има заглушител. Това не знам, иначе рейнджа му е добър, но нямам представа. Ай, купуваме, значи ху, купуваме пистолета със сигурност. Аз си мислех, че вторник. Ай, Милинче, ние вторник, бе, куча, няма ли да заживай. Да, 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 свършим, свършим. Лека мазна реклама, утре, това е добре. 10 бона и пистолета, и двете, и двете.
Аре първо. Оф. Аре първо пистолета, че ще ме боли много. Принтираме. Ще има ли стрим? Да. Оха, гледай какъв пистолет. Мали. После излизаме само да стрелним един-два пъти с оръжията и изказваме по начало. $99. Имаме 125, ние ще останем с 26 000. Толкова е як. Наистина бат Герги много е як. А това от 99 бона. Всъщност в момента купуваме едно, второто или третото оръжие. Мисля, че третото оръжие по най това скъпо. Тия просто нещо... Те имат голям димич, ама отдалеко. Плюс. Лека мими, откакто не мога за тази бъкър, не мога да спя. Когато валите се държат три пъти, ме напсува. Това е много голям човек, бе. Къде ще го... Къде ще го прибира това нещо, бе? Мали... И какъв... Какъв лилав цвят. О, излизам горе, излизам горе. Здрасти, чао, Педрото. Чао, чао. И здрасти, де. Излизаме само да ги пробваме, хора, и това, и това е толкова яко. Ама бат Герги, видя ли оттенъка му? Защо не се показваш? Инста е, прочети си инфото, запознай се с нашия проект в kotiproject.bg и ще разбереш. Аз се показвам как да не се показвам. Това е дискриминация, да си куче и... И какво? Нали съм си куче... О, какъв ми е голям пиштола! Ама, оу! Я ми дай телефона, бе. И баш пак у задника ли целнах? Бих пилито. Не, какво вариш ти пак този дрон? Ихи. О. Да. Е, Ники добре, че каза да беше упорит. О, виж и пиштола. Мале, човек. Мале, много яко. Много яко това. Ама е, това е това. Това наистина... А пистолета, що е шумен, бе? Той, въпреки това, че има заглушител, виж отпред, това си определено заглушител. Много яко. Мейдър. Хагар. Пепи. Сега е момента да освоите лунната походка на Майкъл Джексън. С хлъзгави обувки на заледен тротуар. Бати яките сколпове. Да, да. Ма виж какво хубаво. Хубав, хубав червен кръс. Кой е някой? А, стига, убих, убих тая пред полицаите и няма изобщо... Ама не, те бяха такова... Малко не ма видяха те. Ей, бат Герги, не можахме да ги видим на светло тия оръжия. А, чай, ето. Какво е?
Оооо! За една секунда ги... Абе, знаеш кой съм аз, бе? Това ми заприлича вече на GTA-ката. Тук обаче не е толкова лесно да таковаш. Мина бая време на Данила и не се е показал. Бади, 24 време, време, бат Герги, така е. Имаме и куче. Имаме и куче, всичко ма еде тук, котца може ма еде. Добре, аз как мога да ударя пауза? Ето е така. И как ме нагриза кучето. Ох. Аре бе, а не, а тъй като, що, какво? Няма пауза, значи както онлайна. Сметката за дата и тока ни са около 100 лева, Ники. Ами нашия ток в принцип е доста по-скъп заради стрима, защото няма как. Време е да се разделим, любов моя. Така е, бат Герги, лекичка, котинци, Жожа Тънчо, Зитове, Стили, Никито. Кой още е тук? Я да видим. Тук ли са ни оръжията? Ао. Няма проблем. Тук са. Ей, голям кеф. Убих! Двама с един! Оле, много яко е, че... Кученцето няма го убивам. Идва линейка. Кво ще прави ти? Мене бе, бат Герги, айде. Кретердо, лекичка, много ти благодаря за, за идването ти. Беге, Килър, Окшан, бай бай на тебе. Жал с лека вечер, Ники. Цветанчо, лека. Никой да проба, благодаря ти много за всичките съвети, за всичко, бат Герги, на тебе. Ари, Килъра, Здин, Куршум, два заека. Да, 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 бат Герги. Дай си мина коментара долу, не си видях. Да не та каза Стили. Чакай, Стилинци. Ако има донейшън, ако всичко е станало Стили, ще направим... Е, сега в момента презареждам това. Ето го, Стили! Стили! Кое ти харесва в Watch Dogs 2, което нямаше в Watch Dogs 1? Ами, ето тези готините оръжия. Показвам ти го, Стили. Стиленце, благодаря ти много, жив и здрав да си, записваш се в нашата томбола, благодаря ти много, че участваш в нея. Виж хората с шашкат на убийството. Лека нощ, Кретердо. Не адвенчър, здрасти, чао. И ще е пет. Стили, кажи ми, че си чул, че си видял донейшена. GTA 5, да, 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 мерси. Стили, Стили, чакам те да кажеш нещо. Аре, Стили, да ни избяга, бе! Стили! Тенкс! А, ей, браво! Отре, Семеник, така че поздрав на начало. Той ли? Аз ли, бе? Не, бе, не съм, малко закъснях. Да, малко. Пепи, благодаря ти. Айди, хора! Лека вечер, утре успешен вторник на всички. И... утре по това време, да. Аз списах вицове. Благодаря ти, Жожа Тънчо. Благодаря ти много. А ти, между другото, имаш много хуй оцелки за вицовете, Жожа Тънчо. Много ти благодаря. Айде. Чао, чао и... До утре. Чао.